Você escreve? Слава да благодарим ето ти Господи, благодарим ти, Душе Святи, че ни събрави тази вечер на молитва на събрание. Господи Исусе, тази вечер ще ти спомним за Твоите страдания на Голгота, за Твоята вярност и Твоя вярност до смърт. И ние те молим, Господи, помогни ни с пълна сериозност да си припомним всички Твои мъки и страдания. И да помним, че сме купени с много скъпа цена, за да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно и да се държиме за Тебе, Исусе. Защото виждаме, че има какви ли не учители, учения, които ни предлагат големи, велики работи само и само да бъдем настрани от Теб. Ние се отричаме като апостол Павел от всичко, считаме всичко за измет, само да придобиеме Тебе и Твоето възкресение. И всички ние, които от тази вечер ще изпомним за Твоите страдания, да изсилим, да останем верни до край и да придобиеме това възкресение, което и Ти получи. И нашата надежда да се изпълни, ние вярваме, че това ще дойде ден и ние ще видим всичко това, което Ти си ни обещал, Ти си първия плод на Възкресението, а ние ще бъдем след Теб, ако стоим до край. Молиме Те да ни помилваш, Отче Святи и Праведни, да погледнеш на нас през жертвата на Исус, през кръвта на Господ Исус Христос, да ни приемеш, да ни осветиш и да ни благословиш и да ни помилваш. Помилвай ни, Господи, защото без Тебе нищо не можем да сториме и затова Те молим и изпрати Духа си върху това събрание, както е обещано Божието Слово, последно време ще изливам Духа си на всяка твар. Изливай Святия Дух сега тук върху всяка твар, върху всеки, който присъства, изпълнени с Духа си. Молим Те от темето на главите ни до пръстите на краката ни, изпълвени Душе Святи чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, изцелявай всяка болест и всяка немощ и изгаряй всяко дяволско присъствие и образование и очиствай душите ни, духовете ни и телата ни и ни подари, Господи, свободен ум, подари ни, Господи, благодат в сърцата и сила и на духа, и на душата, и на тялото, и цели ни от всяка болест и от всяка немощ. Помилвай ни, благослови ни с нас, в нас остани и благослови това събрание и разпръсни всички нечестиви и всяка зла помисъл, която ни внушава лукавия, да изчезне от това място в името на Исус. Господи, помилвай подобни събрания тази вечер в този град, в цялата наша страна и по целия свят, където брати и сестри проповядват Божието Слово и се молят на Триединния Бог. Господи, посещавай ги със сила, защото Ти изпълваш цялата Вселена. Твоя Дух е навсякъде по лицето на земята и по лицето и на цялата Вселена. Затова Те молиме, изпълвай с Духа си всички ония, които от искрени сърца викат към Теб, призовават името Ти и търсят помощ, защита, благословени и церени. Молиме Ти, Душе Святи, бъди между нас в това събрание, които имат нужда от изобличение, изобличавай, които имат нужда от утешение, утешавай, които имат нужда от изцеление, изцелявай чрез силата си в името на Господ Исус Христос. Благодариме Ти, Свята Троица, кланяме Ти се и Те величаваме слава, чест и поклон на святото Ти име. Амин.
Ами добре, тук имена. Колко е хубаво, братя, всички да сме в едно. Колко е хубаво, братя, всички да сме в едно. Колко чудно е всички да сме в едно. Колко чудно е всички да сме в едно. Имате ли? В папката е. Ако я нема, ще приеме някоя друга. Братя, всички да сме в едно, колко е хубаво, братя, всички да сме в едно, колко чудно е, всички да сме. Има сила.
323. Сега желая спасе мой смирено кроткост простота да сторя по завета Твой Твоята смърт да помена.
310 на дървения кръст. Трябва да е началото.
на същия лист, 90-та любовта Божия е. Na
Krsta между два мата злобеци став Христос. Третата глава от посланието на светия апостол Павел до Филипяните. Проче, братя мои, радвайте се в Господа, едно и също да ви пиша, за мене не е тежко, а за вас то е назидателно. Пазете се от псетата, пазете се от злите работници, пазете се от лъжеобразването, защото истинското образване сме ние, които духом служим Богу и се хвалим с Христа Исуса. И не на плата се уповаваме. Макар че аз мога да се уповавам и на плата. Ако някой друг мисли да се уповава на плата,
то още повече аз. Обрязаният в 8-я ден от Израилевия род, от Вениаминовото коляно, еврей от евреите и по закон фарисей, по ревност гонител на Божията църква, по правдата на закона непорочен. Но това, що беше за мен придобивка поради Христа, четох за вреда. Па смятам, че и всичко е вреда поради превъзходството на познаването Христа Исуса, моя Господ, заради което от всичко се отрекох и, всичко считам за смет, за да придобия Христа. И да се намеря в Него, имайки не своя от закона праведност, а придобивана чрез вяра Христа, сиреч праведност от Бога чрез вяра, за да позная Него и силата на възкресението Му и участието в страданията Му, като се уподобавам на Него в смъртта Му, та дано някак достигна възкресението на мъртвите. Казвам тъй не защото вече достигнах или ще се усъвършенствувах, но се стремя дано достигна това, за което бях застигнат от Христа Исуса. Братя, аз не мисля за себе, че съм постигнал това, но едно само правя. Като забравям, що е зад мене и като се силно стремя към това, що е пред мене. Тичам към целта, към наградата на горното от Бога призвание в Христа Исуса, който проче, които проче сме съвършени, това да мислим. Ако ли за нещо инак мислите, Бог и Него ще ви разкрие. Но по това, до което достигнахме, нека бъдем единомислени и да следваме същото правило. Подражавайте, братя, на мене и гледайте ония, които постъпват по образец, какъвто имате в нас, понеже мнозина, за които ви съм често говорил, а сега дори със сълзи говоря, постъпват като врагове на кръста Христов. Техният край е погибел, техният Бог е корема, а славата в срама им. Те мислят за земното, а нашето живелище е на небесата, отдето очакваме и Спасителя Господа нашего Исуса Христа, който ще преобрази унизеното наше тяло тъй, че то да стане подобно на Неговото славно тяло, със силата, чрез която Той може и да покорява над себе си всичко. Амин. А може да се. В това послание апостол Павел пише на много места: радвайте се, не съм ги брал, но мисля, че са 5-16. Радвайте се, брати и сестри, радвайте се. Има ли за какво да се радваме, християните? Разбира се, че има за какво да се радваме, дори и по време на скърби, дори и по време на гонения, радвайте се. Радвайте се, защото всички тия неща, скърби, гонения, унижения, хули, са белези за нашето спасение, че ние сме Христови. И тогава се радвайте. И затова враговете се чудят, когато ни заплашват, гонат, опитва се да ни стреснат, па ние се радваме. На всичко се радвам. Радвайте се. Така пише апостола и до коринтяните. И тъй, братя, радвайте се, съвършенствайте се, утешавайте се, бъдете единомислени, живейте в мир. И тогава, когато така бъдете единомислени и се радвате в Господа, Бог на мира ще бъде между вас. Тогава Бог на мира ще бъде между вас. Ние много често, мир ни дай, се караме с комшиите, караме се с сестрата, караме се с брата, искаме да се наложиме и искаме мир. Ами няма мир. Мир има, когато сме единомислени, когато си помагаме, когато се обичаме,
Тогава има мир. Тогава княза на мира ще бъде между вас. Тук иска да се спра малко повече на тия псета. Пазете се от псетата, пазете се от злите работници, пазете се от поборниците за образване. Има, вижте колко грубо ги нарича апостол Павел псета, защото те са били Божий народ, обаче те налагат друго евангелие. Искат те каквото кажат. Те какво? Да се пази съботата, да се образват. Обаче, ако некои иска да пази събота, той трябва да се обреже. Не може да пази събота без да се обрежда. Да се дават десятъци. Който иска да дава десятък, трябва да се обреже. Това е истината. Това е Стария Завет, разберете го. Маса пастири в България сега са имали някакъв таен конгрес и са им казали, че ги научите да дават десятък. Ще ги научите да дават десятък. Ема ето това дойде до мен. Защо ще ги научите? Защото ми искат много пари. И трябват им пари на хората. Десятъци ще дават. Не може десятък, защото ако отдаваш десятък, трябва да се обрежеш. Това е истина, ти се връщаш назад в Стария Завет. Ето това са злите работници, които искат да върнат хората, да ограбят благодата на хората, да ограбят свободата на хората. Да ограбят свободата. Има ли случай Исус да е събирал десятък от някой? Има ли Библията Исус Христос да е казал, ще ми давате тук десятък? Баналистът апостоли, искам от вас десятък. Вие сте рибари, там получавате средства, искам тук при мене десятък. Нема десятък. Това е новия завет, това е свободата. Но има дарения. И тия дарения трябва да бъдат, казва апостол Павел, щедри дарения. Щедри. Ето сега има една сестра, която Пламена, ние се молиме за нея, беше левкемия, сега има друг проблем, вече не могат да излагат вените и са толкова утънели, че не могат да и вкарват кръв. И трябва да и направят една операция, за която трябва 700 лева. И те нямат пари. С майка си нямат. Ние събрахме 200 лева онзи ден и ги пратихме. Даже малко повече, това, което ги е пратил, е дал нещо и от него. Трябва ли да бъдем щедри? Ами трябва за такъв момент, трябва да се избъркаме малко и да дадем на тия хора. На тия хора трябва да се даде, на тия, които са главни, сиромаси и така нататък. И за това ще прочета няколко неща за тия, дето държат на този десятък и искат това, искат онова. Исая 56 глава, 10-11 стих. Стражите ми всички са слепи и неразбрани, те всички са неми псета, които не могат да лаят, които лежешком бълнуват, които обичат да спят. И това са псета с жадни души, които не знаят ситост. И това са пастири неразумни, всички от първия до последния гледат своят път и своята печалба. Каза им и притча, нима може слепец слепеца да води, не ще ли паднат и двамата в яма? Откровение 22, 15 глава. А отвън са псетата, магиосниците, блудници, убийци и долослужители. И тия псета, които пророците ги наричат псета, жадни за богатства, са там, да знаят. Да знаят, че с многото им пари няма да минат през вратата. Един пастир беше казал на един мой приятел, ходил му на гости, и той страхотна, луксозна обзавеждане на пастир. И той, какво е това, бе, брате, бе? Това ли трябва да е приятел? Аз свикнах с много пари и сега не мога да живея с малко пари. Друг един младеж пътува с един пастир, който от Пловдив, и в самолета са говорили, идва от Лондон, и той му казва, в Лондон имам голем обширен апартамент. Всека неделя пътувам до Пловдив, минава службата и живея в Лондон. На широко живее човек. От какво? От десятъците на сиромасите. Горко му!
Горко им на такива пастири. Свикнал съм, вика, на много пари и сега с малко пари не мога. Вика, да не можеш, ще видиш после. Да взимаш десятъците от пенсионерите по 200 лева пенсия да ти отделят да живееш луксозно. Те, лъжи учителите, смятат за наслада всеки дневния разкош. Те са сквернители и безсрамници, наслаждават се със своите измами. Гощавайки се с вас, те имат очи пълни с прелюбодеяние и непрестанен грях. Превластяват неукрепнали души, сърцето им е навикнало на користолюбие. Те са чуда на проклятие. Оние, които са навикнали на алчност и на користолюбие, са чуда на проклятие, за да не се чуди брат Христо и да вика грабителите, грабителите. Горко им на грабителите, горко им, ето виждате ги, че се избиха към 60-70 души, те бяха най-богатите. Най-богатите, изтрепаха се едни и други. Но айде, всеки от нас ще премине през тая врата смърт, а после? А после къде са тия 60 души, които се изтрепаха един друг? Еремия, 6 глава, 13 стих. Защото от малък до голям всеки от тях се е предал на корист, и пророк, и свещеник. Всички действат лъжливо, лекуват раните на моя народ лекомислено, думайки мир, мира мир няма. Горко на пастирите, които погубват и разпръсват овците на моето паство, казва Господ. Затова тъй казва Господ Бог Израилев към пастирите, които пасат моя народ. Вие разпръснахте моите овци, прокудихте ги и не се грижите за тях. Ето аз ще ви накажа за злите ви деяния, казва Господ. Какво става? А в последни дни мнозина ще се предадат едни и други и мнозина какво ще направят? Ще се намразят. И като се намразят, какво ще стане? Стадото ще се разпръсне. Това е номера на дявола. Това е задачата на дявола. Това е задачата. Първо ги завербуваха доносниците и предателите, а сега ги разкриват пред Божия народ. Та народа да ги намрази, да им няма доверие и да се разпръсне стадото. Това е задача. И хората да им нямат доверие. Ето, ние бехме в Брезник, там един брат казва, как може да му целувам ръка, вика, на този свещеник, който ме е доносничил и ме е предавал. Той трябва да дойде да ми се извини. Викам, нема да ти се извини, вече. Нема да хода на църква. Абе, ходи си на църква, бе, това е задачата, бе. Това е задачата да ви изгонят от църквите. Това е плана. Това е всичко. Не знам дали ви разказвах за този. Има един руски много известен певец. Как се казваше? Висоцки, да не е. Моля? Не е Висоцки. Кой? Висоцки. Да. Но той е почина. В неговия там, как се казва, отборни... Антураж. Да. Не, има цялата свита около него, певци, нали, той има антураж. Е имало няколко предатели. И са докладвали на КГБ какво той говори, къде ходи, какво пие, какво яде, всичко! И накрая, когато го притискат него и му казват, ето, тия хора са наши хора, те са те доносили, те са предавали, те еди какво са правили, и той иска, доведете ги тук, аз да се справя с тях. Довеждат ги и той ги прегръща и вика, прощавам ви и на тебе ти прощавам. Знам, че са те заплашали, че ще убият синът или дъщеря ти и затова си станал предател. Прощавам ти, братко, прощавам ти и Бог да ти прости. Един светски човек. А ние не може да простим и не може да разбереме. Нали, и мен също са ме заплашвали, но аз не имам деца, не имам жена, какво ще ме оплаша? Затова не съм се оплашвал, ама ако си имал деца и да ми кажат, че ликвидираме сина ти. Или дъщеря ти, ще я ликвидирам и ще я ликвидират, те не се колебаят.
кога треба да убива. Затова, това разпръсване на народа, простете им на тези човеци, които са били доросли. Простете им. Защото тия свидетелства, доносите против вас, стоят на небето. И те са доказателство, че вие сте християни. И то не вашите си и роднините си, а враговете са писали за вас, че сте християни. И нека да пише, че когато некой от враговете свидетелства, свидетелството му е истинско. Когато хули свидетелства, неговото свидетелство е истинско. Затова прощавайте на всички тия човеци. Жал ми е, нали? Ето, той е покойник, той е и една книга написал там за Голгота нещо. Аз съм се покаял и знам, всичко ми е простено, ама не си се покаял, защото от мене не си искал прошка, а си се опитал да ме ликвидира със солна киселина и всичко това е записано. Аз ти прощавам от сърце, той е заминал новия свет. Ама пише в книгата, аз съм се покаял и всичко ми е простено. Ама дали ви е простено? Дали? Какво значи покаяние? Признаваш греха, искаш прошка и оставаш греха. Това е покаяние, да оставиш греха. По-надолу апостолът говори за това кой е юден и кой не е юден. И какво е обрезването и какво е истинското обрезване. Защото има хора, които и днес това са, точно тия са лъжеучителите, фалшивите учители, които искат да върнат, да ограбят благодата на хората и да върнат християнството назад, да пазиме съботата, да даваме десятъци, да се обрязваме и така нататък. И какво ще стане? Ще се различаваме ли от мюсюлманите? Няма да се различаваме. Даже има и такива призиви сега, ние да станем като мюсюлманите, да ходим в джамиите, да участваме в техните, как се казват тия, корбани, да участваме, за да може да ги привлечем. Аз ви казвам, ако ви поканат, идете. Но искам да ме чуете добре. Защото аз знам, че има в България една организация, която подготвя мисионери за мюсюлманите. Нека те да ме чуят, че всеки един от тех трябва да е готов да умре. Защото те не се колебаят. Те изпълняват Стария Завет, където Мойсей казва, ако баща ти или майка ти, обичният ти син или обичната ти съпруга живее в мир с теб, но се опитва да ти проповядва, да се поклониш на друг Бог, да го не пожали сърцето си. Първ, ти трябва да вземеш камък и да фърлиш върху него. Трябва да го унищожиш. Това изпълняват мусулманите. Те го държат. Ако им кажеш, ела сега, Исус Христос е Господ, те имат право да те унищожат. Така че тие, които ще ходят такива мисионери, нека да го знаят, а не да ги лъжат, че там ще ги приемат на голема сопраша, едат и ще пият и уния веднага обсават мюсулмани. Ако те праща Господ при тех, върви, но внимавай къде отиваш, защото те не се колебаят. Брат Димчо беше в Родопите и отишъл там при едни мюсюлмани и им казал, аз съм християнин. Те казали, няма проблем. Но ако аз дойде ви проповядвам християнството, какво ще направите с мен? Веднага ще те ликвидирам. Ще те убием. Даже една жена е казала, аз ще те убия. Аз ще те убия. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Защото с големия ми ние сега дойдоха 200 000 мюсюлмани сега и ние ще ги направим християни. Не знам как ще ги направите християни и зали това не е план на масоните да съсипат Европа. С тия 200 000 ще вкарат още 100-200 000 и бъркотията в Европа е готова. Но защо става това?
Ами защото християните сме отстъпили от истината. Влезте и вижте какво става по... Само 3% от българите взимат причастие. 3%! Не са 10, 3! А другите не ги интересува, че Господ Исус Христос умрал. А 78% при преброяването са се идентифицирали като християни. Писали са, че са християни, но не се причастяват, не признават причастие. Какво признават? Ние сме християни. Ходиш ли на църква, е, какво да правя там на църквата? Сега не знам кой, пътувахме и го питам, ходиш ли? Аз съм християнин, а на църква ходиш ли? А, какво да правя, вика, на църква тия мошеници, не видя и всички за предатели. Виждате ли какво става? Задачата на антихриста. Всички са предатели. Не са всички предатели. И така, какво трябва да правим с тия псета, какво трябва да правим? Какво казва апостола? Стойте настрани от тях. Изолирай се. Обаче тия, които са те предавали, прости им. От сърце. Защо? Защото Господ те опазил. Господ те опазил. Е, макар че минаваме през някои изпитания, нали? Когато мен ме предаваха, когато брат Димитър го предаваха, го пратиха в затвора, а срещу мен правиха 5-6 опита да ме ликвидират, но слава на Бога, че Господ ме опази. Но минах през такива изпитания. И за мене, аз знам, че в съдния ден Господ ще каже, ела при мен, ето ти устоя. Тук искаха да те купат, тук искаха да те съблазнат, тук искаха това да направи, ти отрече, всички тия съблазни ги отхвърли и не се съгласи да сложиш подписа си отдолу, да бъдеш служител на държавна сигурност. Ако, разбира се, устоя до край. И кой е юдей, който не е външно обрязан, а обрязал край, че са на сърцето си с духовно обрязване. Ози е юдей, който вътрешно е такъв. И онова е обрязване, що е в сърцето, по дух, а не по буквата, немо похвалата иде не от човеците, а от Бога. И затова Исус казва от човеци, хвала не приемам. И той, който е обрязан по сърце, похвалата му идва от Бога. Един в древността. Какво каза за него Господ? Сатана, видя ли моя верен раб Йов, който е непорочен, непорочен и отбягва злото, винаги бяга от злото, непорочен, непорочен. Обажда ми се един ученик от Варна. Брат Петре, моля ти се, кажи ми рецепта за дългоденствие, да живея дълго. Викам, ще ти я кажа, ама тя е малко тежка за тебе. Кажи, кажи, трябва да водиш непорочен живот. Това ли е? Да. Е, какво значи непорочен? Никакъв порок. Нито пушене, нито пиене, нито скитане с мадами, нито хазарт, нито това, нито никакъв порок. Това е непорочен, Бог казва. Йов, едно па, да, защото си го оградил. Добре си мимо всичко. И когато му взема всичко, са грешили Йов. Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословено. Да бъде името Господне благословено. Понеже напуснах завода, два пъти, три пъти правят опит да ме отровят, напуснах завода, гледах кокошки, те поотровиха кокошките. 200 кокошки ми измреха. Имах братовчет, който гледаше пчели. На него пък измреха пчелите.
И един там агронома прави дисекция, нали, разрезва кокошките, вика, здрави са кога, бе, как ще са здрави, умрели са, бе, човек. Ама здрави, хубави кокошки, какво е това, бе? Я съм и се вика едно бурканче от храната в Хей да изследват. И оттам ми отговарят, в храната ви има много голямо количество карбамид. И те се измрелят карбамид. А некои му казал на него, дръсни така по клекалката на пчеличките и прати в Хей да изследват. Изследват и му казват, много силна цианнична некоя отрова са сипали на клекалките на... И той вика, абе какво му правят пчеличките, бе? Абе какви са тия зверове, бе? Абе какви са тия зверове? Ами викам, завистливи зверове, те искат да няма. Те искат да няма. Нищо да няма. И ти сега какво ще кажеш? И той дойде дома и вика, е, какво ще кажеш, сега като ти умреха кокошките? Какво мога да кажа, освен да кажа като Йов? Господ даде, Господ взе да бъде името, Господ не благословено. И той вика, леле, а спиш ти спор? Ма спаси бе, човек. Спаси бе, баде Митъл, спаси бе. Абе, аз не мога да спаве. И по цели нова, ма какво им правят пчеличките, бе? Те не разбират тия глупаци, че ако измрат пчелите, нема да има плодове, нищо нема да има. Тия пчелички опрашват плодовете, опрашват растенията. Тие глупаци, вика, бе. Ама глупаци са, ама ето, направили са го. Направили са го. И това да не съгрешиш, да загубиш всичко. Да не съгрешиш. Защо? Защото уповаваш на Бога. Уповаваш на Бога и Бог ще разреши проблемите. И нека похвалата за нас да идва от Господ. Господ да ни похвали. Не човеците, защото човеците и да ни хвалят, то няма полза от тая похвала. Така, продължаваме надолу, още малко. И апостол Павел пише до филипяните да не се заблуждават, че ако се върнат назад и се обрязват и пазят десетте Божи заповеди, ще свършат, ще станат много големи светци. Защото той всичко това го е имал и го е изпълнил. Той го е изпълнил, но всичко това, което тия лъжи учители ги учат, ако го правят, до никъде няма да стигнат, защото ще се отклонят от Господ Исус Христос, която е целта на New Age днеска по целия свят. Да се проповядва Евангелието, но Исус Христос да не се споменава. Да се проповядва Библията, но Исус Христос да не се споменава. Да не се споменава. Ето казвам ви от Саша Зарева, те са покойници, срещаме на халите и казва, брат Петре, дойдох от Държавна сигурност и му донесах един списък 110 точки, по които той няма право да проповядва. И той каза, ето, то не остава за кого да проповядвам. Тогава да проповядвам нещо друго, някаква друга книга, не Евангелие. Не мога. И те се върнали, намалили точките на 70. И той се е съгласил. Много е интересно какви са тия точки 70, ако има некои покаял се пастир да ги каже, да ги каже за какво ние не трябва да проповядам. Аз мисля, че най-важното е да не проповядваме, че Исус Христос е Син Божи. Това да не проповядам. Знам, че на православните им е забранено да проповядат това откровението, защото там пишело за червения звяр. А какво като пише за червението? Да се мълчи, откровението да не се споменава. Да не се споменава за втора смърт. Да не се говори, че Изавел ще бъде съсипан. Че
всичко ще бъде разрушено. И тогава той отговаря и казва, ето аз, нали, образан в 8-я ден, както ти лъжи учители, ви карате да се образат. Израелтянин от миналото коляно, евреин от евреи, по закон фарисей, по ревност гонител на Божията църква, по правдата на закона, непорочен. Непорочен, вие знаете, че там правосвещеника заповяда да му ударят един шамар през устата, защото е казал, че по закона е непорочен, ама той си е такъв, той е пазил закона. А защо го удря? Защото правосвещеника знае, че той не е непорочен. Но това, което за мене беше придобивка, поради Христа, четам го за вреда. Има много неща в този свят, които ние считаме, че са придобивка и към тая придобивка се стремят всички родители, всички без изключение. Постоянно ми се обаждат по телефона. Брат Петре, дъщеря ми има изпит. Моля ти се, моли се за нея, дъщеря ми държи матура, дъщеря ми влиза в университета, дъщеря ми не знам какво. И тя влиза в университета, завършва образование и после питам, сестро, къде е дъщерята? Еми тя, ма къде е, ходи ли на църква, на некоя църква, ходи ли? Ами не ходи, защо не ходи? Еми защото се ожени за невярваш мъж и той не иска. Ма той не иска, ма тя трябва да го заведе. И ви казвам, от 50 години тия сестри, които ме молиха, техните дъщери да влезат в университета и водеха дечица да си на църква, нито една сега не води детето си на църква и дъщерите им и синовете им ги няма в църква. Ето го придобивката. Те придобиха този свят. Те го придобиха. Станаха доценти, не знам какви получават там някакви степени. Обаче ги няма в църква. И това, което е Христос, лека по лека дявола го замени с земна слава. Замени го с големи заплати. Замени го и сега, когато тия мои роднини или на мои сестри, синове и дъщери са болни, и аз отивам да се моля за тях, ама какво говориш? Ама какво толкова? Ама изсвърли ги тия разбойници и престъпници, убийци от библиотеката си, Господ нема да те изцери. Наредили си тук убийци. Изхвърли ги от аптеката, от това, от библиотеката. Не могат. Не могат. Его и моя приятел. Добре, викам, кои са тия тук? Роберт, Пиер, Марат, Дантон. Кои са тия? Ти знаеш ли кои са тия? Убийци. Убийци, които запалиха Франция. И ти ги държиш тук в библиотека. Ще ги изфърла? Питам го, изфърли ги? Не съм. Ще ги изфърла? Изфърли ги? Ще ги изфърла? Нема да ги изфърлиш. Ето, виждате ли, учените хора, ама аз искам да имам информация. Ма каква информация ще имаш от убийци? Каква информация? Един младеж ме питаше оня ден. Ма чакай бе, тия дето поети и писатели са самоубили, защо да не ги четеме? Защото в тях има този дух на антихриста, който ще те докара и теб до самоубийство. И теб, Димчо Дебелянов, може ми, той е толкова добър, ама Димчо казва, аз съм сам смъртта избрал. Той си избрал смъртта. Веселин Андреев, проклен да е Живков и живковистите, бам, застрелят. Какво направи? Ми самоубиец, какво да му четеш писали? Шолоков, самоубийца. Хемонго, самоубийца. Големите, ми самоубийци, какво ще им четеш тия буклуци? Чети си Божието Слово. Сега не знам, сега се говори Маяковски, Блок, Есенин и те всички се самоубиха там. И какво да ги четеш се? Ама те вика, може да са ги самоубили. Комунистите да си ги гръмнали и после да пишат са ги самоубили. Ама виж им какво пишат. Какво пишат. И защо не може да се откъснем от тия работа? Особено, милите сестрички,
Сега Господ открива в видение, че Бог не благоволява в домовете на християните да има мечки, лъвове, тигри, маймуни и такива работи. А като влезеш във всеки дом на християни, точно такива плюшени маймуни, мечки и за какво ви е това, бе, хора? Ма това какво ви? Ама аз съм спала с това мечок. Ами ти си на 50 години, още ли това мечок, за какво ти е това мечок? Некъде пак четех за това. В Еремия. Понеже напълнихте си къщите с боклоци и с мерзости, ще ви изтреба. Бягайте в Йерусалим, защото ще изтреба домовете ви. Очистете домовете. Ето той казва, фарисеин, Бениаминово коляно, евреин, юдеин. И всичко това читам за измет. Какво четохме ние за измет? Какво? Нищо. Каквото сме придобили, не можем да се разделим с една книга. Не можем. Аз съм чел на Страдин Ходжа, Хитър Петър и на Страдин Ходжа, но такива гнусоти нямаше тогава в тази книга. Сега във всяка книга антихристите прокарват техни бохлуци. Марсотии по адрес на Исус и на майката на Исус, в тая книжка, която я четат децата. И сега са им казали пред ваканцията всички деца да си купат Хитър Петър и на Страдин Ходжа. И вътре има хули против майката на Исус и против Исус. Сега са го прикачили това, нечестивците. Горко им! Горко им! Още на времето вземах си там Стоян Михайловски, чета предвор. Стоян Михайловски затъна в блатото на религиозния мистицизъм. Това ли трябваше да напишат за Стоян Михайловски? В блатото и във всека книга са нещо скверно са записали в тия книги. И нас не обвиняват, викат, абе ти, вие сте мракобесници, вие говорите да хвърляме книги ми, ще хвърляме книги, в които се хули Господ Исус Христос. Да ми се сърди сестра ми, обади ми се сутринта, трета възраст, некой ми донесе някаква сестра, трета възраст, на първа страница, Исус Христос, един голям кръст, разпънат на кръста и стои пред асансьора, нали асансьора да го закара на Голгота. Подигравка! Трета възраст. И там е, това не е верно, аз ще ти докажа, че това не е верно. И сестра ми се обади при него. Ама сестрата ми го донесе и служи вестника на масата. Как да не е верно? Не, те искат да кажат, че ограбят сиромасите и от Исус Христос искат пари за асансьора и не знам кога. Искат да кажат. Некои от вас били го нарисувал това? Не, не. Еми, това е гавра с името на Исус. Това е подигравка. И не е само това. И не е само това. От тия неща трябва да се откажеме. Не можеме, не можеме. Защо не можеме? Защото сме бързани. А ето апостол казва, от всичко се отрекох. Та дано някак достигна до възкресението на мъртвите. Колко е важно ние да стигнем до това възкресение на мъртвите. Казвам не, че вече съм достигнал. Не иска да се похвали, че е достигнал. Макар че ние вярваме, че той вече е достигнал. И тук още нещо има важно за нас. Като забравям това, що е зад мене, силно се стремя към това, което е пред мен. Ние трябва да забравим това, което е било назад. Защото се въртим в един омагьосан кръг. От друга страна, на линице, има мисля в псалмите, моя грах винаги е пред мене. Нали, да си спомняме греховете, ама не да се връщаме постоянно за грехове, които сме ги изповядали, които ни е дал Святия Дух уверено, че са ни простени греховете и ние пак се връщаме и пак се въртим в този магиосен кръг.
Господ ги е забравил тие грехове, които сме ги исповядали и сме се молили Бог да ни прости греховете. И Той ни е простил тие грехове. И Той ги е забравил, а ние му ги припомняме, че сме много смирени. Забравяйте ги тия неща и вървете напред, не гледайте назад. Защо е така? Защото не сме повярвали, че са ни простени греховете. Ние не сме повярвали, че грехове, които сме изповядали и сме се молили Бог да ни ги прости, ни е простил. А какво означава това? Че не вярваме на Божието Слово. А то казва, ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Той ни е очистил и ни е простил греховете и ние не вярваме, че ни е простил. Ние не го вярваме. Ние не го вярваме. Все едно, за мене, каквото некой е имал да ми дава, аз съм му казал, абе, простил съм ти, бе, брате, нема проблеми. Той идва пак и казва, ама не, аз искам да ми простиш. Ама нали ти простих, бе? Не, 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 ти трябва да ми простиш. Ама нали ти простих? И се въртиме в това кръг. И така, до което сме достигнали, казва апостол Павел, нека в това, до което сме достигнали, да видиме, да бъдем единомислени. Много е важно това. Да бъдем единомислени. Ние сме достигнали, тук нашето събрание, до това, че Бог изцелява болни. И вие сте видели свидетелства на хора, които са били тежко болни и са станали тук, са били болни от рак, и са станали тук и са свидетелства, че Господ ги е изцелил. Болни са били от други болести и са били изцелени. Болни са били от шизофрения, като Павел, тук отзад, и той е между нас. И има и други, които са били болни, Бог ги е разбързал и освободи. В това нещо трябва да бъдем единомислени, а не да казваме, Пафродит беше болен, дори до умиране. Еми беше болен, ама оздравя. Епафродит оздравя и Павел го прати с посланието до филипяните, за да до Филипи да занесе посланието. Но Бог показа милост и го изцели. Това е Словото Божие. Всеки един от нас може да изпадне в това стояние, да бъде болен до умиране, да стигне до умиране. И след това да оздравее. Това значи и това послание, че Господ може да го изцели и да го върне. И в това трябва да бъдем единомислени, защото ако не сме единомислени, неверието пречи на изцеленето. Запомнете го това. Пречи. И аз ви казвам един пример. Извикаха ни на брат Петър Боргов, брат му, падна от един строеж, падна надолу по скелето, падна долу и беше много тежко състояние. И ние отидахме с брат Цецо, Цветко Троянов, той е покойник сега, да се молиме за него. Бехме в постоя ден. И когато положихме ръце върху него, аз усетих страхотна сила да идва отгоре и да ми пронизва ръцете. Молихме се и си отидахме, ръцете ми тръпнеха, докато стигнах до халите и после в тролея, докато се прибрах, ръцете ми гореха. И бех сигурен, че той ще бъде изцелен, но той не получи изцелен. И аз се молих и казвам, Господи, защо този човек ти даде такава сила върху него, а той не получи изцелен. И тогава сънувах сън, че ние сме, там имаше и други хора, че ние сме в неговия дом и сме положили ръце върху него и от небето слиза един сноп плаче върху ръцете ни. Но от ъгъла, там седеше един брат пастир, един лъч отклонява лъчите отгоре и те не докосват брат. И той си премина.
отгоре идва, стига до ръцете ни, но оттам идва един лъч и отклонява. И какво правеше Исус? Взимаше само Петър, Яков и Йоан и другите ги пъдеше да излезат навън. Защо? Защото пречат. Защо? Защото не са единомислени. Защото един вика, може да бъде изцерен, другия вика, няма да бъде изцерен. А да видиме па дали ще бъде изцерен. И като каже, а да видиме, няма да се случи. И затова трябва да бъдем единомислени в това, което сме достигнали и сме повярвали. Единомислени ли сме? Не сме. Има ли кръщение Святия Дух? Има. Кога? Едните викат при водното кръщение, други викат при помазанието, трети викат не знам кога, четвърти не знам къде. Има ли го? Има. Има ли изпълнение със сила? Има я. Ама има хора, които не са я усетили тая сила, не са се молили за сила и аз ви повтарям това, което чух преди миналия месец, мисля, че беше. Не е важно какво мислят човеците за вас. Изобщо не е важно. Не е важно вие какво мислите за себе си. Изобщо не е важно. Важното е да се обличате с сила отгоре. И запомнете, само тия, които се обличат с сила отгоре, ще устоят на бъдещите изкушени изпитания, които идват върху цялата Вселена. С сила отгоре да се обличате. Молете се, викайте, изпълнени са сила Господи. Има ли сила? Има. Даде ли сила на апостолите? Даде. А те викаха ли? Трябваше ли да се облечат със сила отгоре? Ами трябваше, той им каза, стойте в Йерусалим, докато. А какво става сега? Завършат им библейски курс, без да са облечени със сила, пращат ги мисионери и те стават зарезили за смях. Защо? Ами защото не са облечени със сила. Те не са облечени със сила. Отиват там и се препират по кръчмите и кафенетата и стават за смях. Затова запомнете го това. Аз съм сигурен, че това е от Святия Дух. Не е важно какво мислят хората за вас. Какво ще да мислят? Той е ненормален, он е луд, той не знам какъв бил. Каквото ще да мислят? Не е важно вие какво мислите. Аз съм един кой си, аз съм баптист, 50-тен, православен, аз съм това. Въобще това за Бога не е никаква стойност. Важно е да се облече със сила отгоре. Как ще се облече? Ами като вярваме искрено и вярваме, че сега ще пием кръвта на Исус и ще ядем Неговото тяло. А не символи. Символите няма да ти дадат здраве и сили. Няма да ти дадат сила. Кръвта на Исус ще ти даде силата. Тялото Христово ще ти даде силата. Когато ядеш от това тяло и ти ставаш съучастник и влизаш и Той идва в тебе и живее, и идва сила и ти изпълва сила. Ма това трябва да бъдем единомислени, защото иначе нищо не се получава. Нищо. Когато един говори едно, другия говори. Други ние им говориме, доказваме и бадиме стихове. Майката на Исус не е раждала други деца, запомнете го това. Те стават пастири и говорят, не, това не е верно и почва да се препират. Единство ли е това? Никакво единство. Това е хула против майката на Господ Исус Христос. Хула, пастири, 50-ни, не знам какви, говорят глупости. Прочетете ме, вижте там. Коя е майката на Яков и Йосия? Другата Мария, за която се говори. Друга Мария е майката на... Не, не, майката на Исус. Не е верно. И това се прави умишлено. Да се създават конфронтации вътре в църквите и да се препират християните. И ние знаеме. Какво знаете? Ние сме изпитали. Какво сте изпитали? Нищо не знаете. Апостол Павел казва, който каже, че много знае, в действителност той нищо не знае. Бъдете подражатели на образеца, какъвто имате в нас, на образеца. Кой е то образец? Исус. На него трябва да бъдем подражатели. Понеже мнозина, за които ви съм често говорил,
А сега дори със сълзи говоря, постъпват като врагове на кръста Христов. Постъпват като врагове на кръста Христов и казват: прави това, прави онова, пази съботата, пази неделя, пази това, давай десята, къде, какво си прави? Какво е това? Враг, врагове на кръста Христов. Няма да спечелите вечен живот с пазене на това и на онова. Разбира се, след като сте повярвали, след като сте били умити в кръвта на Исус, чрез Него, чрез Божия Дух у нас вече работи новия човек, който му е омразно да се напива, гносно му е да пуши цигари, престъпно е за него да играе хазарт. То идва новия човек, това не може да го приема, той го отхвърля. Не с силата на волята, а с Божията благодат. И тие, които отпълниха кръста Христов, какво стана с тех? Пише надолу. Краят им е погибел. Това е истината. Краят им е погибел. Техния Бог е корема, а славата в срама им. Те мислят за земното. Само за земното се мисли. А нашето живелище, а нашето жилище е на небесата, откъдето очакваме нашия Спасител, Господа нашего Исуса Христа. Когато повярвах, тръгнах от църква на църква и си бех решил да си хареса някоя църква. Когато отидах в баптистката църква, на вратата ме посрещна пастирът и каза: откъде си, брате? От София. Къде живееш? Ами дома си живея. А къде е твоят духовен дом? Къде е твоето духовно жилище? И аз му казах: моето жилище е на небесата, откъдето очаквам идването на моя Господ Исус Христос. А, добре, добре. Още не бех чел Евангелието. Отварям, почвам да чета, отварям Библията да прочета нещо и почвам да чета. А нашето жилище е на небесата, откъдето очакваме Господ Исус Христос. Запомнил съм го за цял живот. Там е нашето жилище. На небесата. Моята братовчетка заведах я на една евангелска църква. Пастира идва и казва: а, сестра, не съм ви виждал, откъде сте? Ами аз съм братовчетка на Петър Велев. А къде живеете? Ами дома си живея. Ами къде работите? Ами на едно и също място работи. И той се чудеше и какво да я попита и по едно време каза: извинайте, вие да не сте следствения отдел на Държавна сигурност. И той се завърта и се отиде на работа. Това ли ще питаш нова душа, бе, пастиро? Къде живееш, къде работиш, как се казваш, за да може да пуснеш донос там и после да те уволнат от работа или нещо друго? Питай, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Повярва ли, покая ли се, моли ли се за прошка на греховете? Това питай, а не къде живееш и къде работиш. И така този Господ Исус Христос ще преобрази унизеното наше тяло тъй, че то да стане подобно на Неговото славно тяло, със силата, чрез която Той може и да покорява на себе си всичко и всички. Това може да направи Господ Исус Христос и всяко коляно в небесните, земни и подземни места. Ще му се покори и Той ще покори всичко. Всичко! Всичко ще се покори. Няма да може да остане нито един, който да не бъде покорен. А който не иска да се покори, а който не иска да се поклони, ще трябва да скочи в огненото езеро и там да гори цяла вечност. Така нека помним тия думи, да не бъдем от тия учители, които учат народа: ще ги научите да дават десята. Как да ги научим? Ще ги научите да се образват.
Няма да стане. Ще ги научите да пазят това и това. Няма да стане. Защо? Защото Христос ни е освободил, а когато Христос е освободил, Той е наистина свободен. И ние предпочитаме да бъдеме свободни. И аз ви казвам, че ето виждате, когато се яви някаква нужда за някаква операция, за нещо, изведнъж си събират достатъчно пари, за да се пратят, за да се помогне. Да се помогне на тия хора. И хората са щедри, но не дейте, пак ви казвам, които ме слушат. Не дейте да давате десятъци, защото ще трябва да изпълните целия закон. Ще трябва да го изпълните. Знаете ли кой го изпълнил? Само Исус. Ако можете, нямаме нищо против. Библията говори за трима мъже, които са били правени пред Бога. Йов, Даниил и Ной. Но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите си. Ако Бог прати изтребител на планетата Земя, тия тримата се спасяват със собствената си правда, но не и дъщерите им и синовете. Така пише. Това не съм го писал аз. Добре, сега има малко бележки. Ще се молим да... Кажи, брат. Да, да, прочти го. Стих 12, това, което чета. И тази тук какво пише, като тази, което друго малко пише. Казвам тъй не защото вече достигнах или че се усъвършенствах, да, но се стремя. И в 15-те, и така ние, които сме, 15 стих. Проче, които проче сме съвършени, да, това да мислим. Така, какво това? Първи пише, че още не се усъвършенства, така ви, че е съвършен. А тук в това... Преводите само, да, много пише в превод. Тук пише в 15-те, че сме зрели. По 15, които сме озрели. Да, така пише. Просто го облязвам, брат Петър, не да споря. Не мога да ти кажа, трябва да се види в гръцкия превод. Да, брат Петър, извинявай. Благодаря, ти ще ги погледна и двете. Съвършен. Все едно апостол Павел си противоречи, казва, не сме достигнали съвършенство, а ние, които сме съвършени. Които сме озрели. Които сме зрели във вярата. Друго иска да кажа, не че е съвършен. Не знам другата. Брат Димитре, в твоята Библия как е записан? 15. Филипяните, трета глава. Тото имаме заповед, да бъдем съвършени. Съвършени ли? Зрели. А, зрели. Еми не знам, ще видим в гръцкия превод как е. То обикновено има няколко, за всяка дума, по няколко значение. Зрели. Моля? Зрели. Зрели. Еми, протестантските преводи сигурно е зрели. Не искаме да спорим. Абе, въпреки това, в апостол Петър пише, бъдете съвършени. Да се молим и за съпруги на нашите синове. Ама съпруги ще се молим, ама вашите синове трябва да са тука. Къде ще намерите съпругите? На дискотеките. Там ще ги намерите съпругите. И ние да се молим и да им даде вярващица. Синовете ви трябва да са тука, за да се намерят съпруги. И дъщерите ви трябва да бъдат тука. А вие не ги водят. Да не казвам специално на Боби на Ливада, ама трябва да са в църквите. Къде са ви синовете и дъщерите?
по кръчмите и по ресторантите и по дискотеките. И искаме да се намерим вярващи момчета и вярващи момичета. И къде да ги намерим? Къде да ги намерим? Децата ми трябва да са в църквата. Запомнете го. Казвам го, чух глас от небето. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Не, защо? Защото той не е в тялото. Той се е отлъчил от църквата. Аз си вярвам по-моему. Нема по-моему, имаш вярване по-божиемо. Много хора ми говорят, аз си вярвам по-моему. Не може да вярваш по-твоему. Трябва да вярваш по-божиемо. Както Господ казва, така трябва да вярвам. Да имаме успех на село в отводняването на къщата и сина ми да има отговор и за това ваша сестра. Господ да се смири над къщата, но стройте къщите си на канара, а не до реките. Пише Библията. Зайците са по-мъдри, защото построиха къщите си на канара и надойде вода, духна и не може на зайците гнездата да ги съборят. А хората до реката, за да им е близко реката, да може да поливат и като дойде наводнение, това иде. Понеже търсиме на баницата мекото и на работата лекото. Дъщеря ми излезе от психиатрия при психиатрично заведение и живее в едно мазе. Аз и съпругът ми и внучката и дъщеря ми сме с 270 лева месечен доход. Ефросина. Дъщеря е излезнала от това и живее в мазе. Какво да правим сега с Ефросина? Моля, брати и сестри, моля Бог да ме изцели от остеопорозата и от диабета и болните стави и кости. Моля да ме изцели, да ми изцели равновесието и никаква не разбирам буквата. Болезна на невропатия. Имам силни болки в краката. Болки в главата, имам и депресия. Антуанета. Пълно покаяние, Антуанета. Ние колко пъти се молим и Господ казва едно и също. Покаяние. Нема да стане без покаяние, разберете. Пълно покаяние. Изповядане и оставяне на греховете. И оставяне. Грешката е на евангелските проповедници, ние сме си ги казали на Бога. Не може да получиш такова изцеление, когато си болна и зле страдаш. Изповядвайте един другиму греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е положението. Вярвате, не вярвате, това е истина. Аз съм свидетел на такива хора, които изповядат гнусни грехове и Бог ги изцелява. Защо? Защото са се засрамили. Бог иска да се засрамиш малко, а не да се перчиш и да се правиш на голем светец, да криеш греха и да искаш изцеление. Няма изцеление. Трябва да се покажеш. Трябва да си кажеш греховете. Трябва да седнеш и пред сестра Розалия да кажеш всичките си баки, които си вършила грехове и тя да каже прощавам ти и Господа ти прости и прощението готово. Прощавам ти и Господа ти прости и готово. Обаче трябва да си признаеш греха. Иначе не става. За покаяние на моята баба. Еми баба ти трябва да си каже греховете. Как да се покая? Баба ти трябва да си каже какво е гробила и какво е грешила. Бабо, какво си грешила, кажи. Изневерява ли на дядо? Ами да, еми готово. Прощавам ти и Господа ти прости. И прощението готово. Това е за което Исус говори, комуто простите. Когато един човек изповяда греха си и ти му кажеш прощавам ти и Бог да ти прости, Бог му прощава. Щом ти грешника можеш да му простиш, как милостива Бог няма да му. Ще му прости. За пълно физическо изцеление на Георги и Мария. За работа на Георги, Пенка, Веска и Златомир. Добре, ще се молим.
Благодаря на Бога за работата. Ето, Теодор си е намерил работа. За покаянието на моя дом, Ана с две на. Господи, промисли за по-хубава работа. Амин. Благодаря ти. Анелия, Господи, смили се за по-добра, не добра, но по-да бъде подходяща за нея. Защото не всяка работа е за всеки човек. Не може. Брати и сестри, да се молиме за Деляна, която има високо кръвно и немощ. Петър има страх. Самуил, наркотик, Борис, пиян. Благодаря на Бога за всички брати и сестри. Бог да ви благослови. Ще се молим и за тия хора. Бог да ги привлече към себе си, но да знаеш, сестро, че той ги привлича понекога с шамарчета. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за сестра Виолета. Бог да нормализира хемоглобина и желязото в кръвта, да й даде сили сама да се обслужва. Благодаря ви. Амин. Сестра Виолета, Господ да я благослови и да я помилва. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Добринка, прекарала инсулт. Има главозамайване, болки в кръста и голяма слабост в краката. Бог Исус Христос да я освободи, сестра, в Господа. Амин. Добре, има ли някой, който да прослави Бога? Кажи, брат Тодор. Искам да благодаря на нашия Бог, че отговори положително на моите молби, разреши здравословен и битов проблем. Слава на Бога! За който се моли и църквата преди десет. Да, слава на Бога! Слава на Бога! Благодариме на Бога! Господ показа милост. Здравка, сестра, здравка! Искам да прославя моя Господ за две неща. Първото нещо, за което му благодаря, една сутрин ставам и дъщеря ми казва: майко, каква е тая кръв в окото? Тя си не бях видяла. Погледнах на огледалото, лявото ми око кръвоизлив, ама доста така. Да. Кръв в окото, започнах да се моля и благодаря на Господа, за два дни изчезна кръвоизлива. Бог почисти всичко. Да. Второто нещо, за което искам да му благодаря, прибирайки се, започнах, качих се на прозореца, да режа, има декоративни дървета към страната на сина ми, с една ножица да ги режа, за да влезе повече светлина в кола. Как се подхлъзнах, какво стана, не зная, обаче изпуснах ножицата, полетях, хванах се за едното крило на прозореца, после отваря навътре и аз паднах на главата и на гърба. Едно цвете щупих там, саксия. Интересното, че на панталона, бях с панталон, имаше две дупки, се бях образували, колкото два пръста да пъкна, и дори част от плътта нямаше, липсваше. А аз, благодаря на Господа, както паднах долу, така скочих и се качих отново на стола да си търся ножицата, за да мога да продължа отново да режа. Слава на името на моя Господ, че не позволи да щупа нещо или да стане някакво натъртване. Аз съм жива и здрава. От сърце му благодаря. Добре, друг. Тук аз обаче забравих, като четех бележките, да предложа да се молим и за сестра Ивана от Пещера. Има някакви проблеми. Да се молим и за сестра Елия. Знаете, я също има физиологически проблеми. За сестра Села от Стела от Шумен. Тя е 33-4 години. Нещо става с костите на устата и зъбите не могат да се държат за костите. Има опасност да остане без зъби на 30 няколко години. Господ може да направи промяна. Ние знаем, че Господ е изцерявал и зъби.
Продължаваме да се молим и за Мариан, който получи подобрение, парализиран до гърдите. Сега вече може да се навежда напред, налево, надясно. Господ да се докосне до колената му и да може и да се раздвижи и да ходи. Продължаваме да се молим и за Йосиф от Израел, за Марта и Николай. За Николай, който е между нас, Господ да го освободи от цигарите. За Теодора, която има проблеми, не може да ходи в коляното нещо, сестра Мара. Какво? Имаш ли информация за Теодора? Да, нещо знаеш ли? И ние ще се молим, да. Добре. И за Павел, за брати. Да се молим за брат Стайко. Той Васил излезна, може би ще отиде. Нещо е станало с брат Стайко. Аз трябва да го кажа. Когато беше Джони Ноер, 88-ма година, на площада, на поляната, имаше евангелизация. Тя се ръководеше от бащата на брат Стайко, пастир Стойчо Стоев. Тогава, когато се молехме, имаше голямо помазание и когато Джони Ноер каза, Бог е проговорил на сина му, те са били 7 дни в пост на остров Патмос, и Бог е проговорил и е казал, видях злостраданието на българския народ и слизам да го избавя. До година по това време вашия фараон ще бъде свален. Тогава народа ревна като един. Рев се чу по цялата поляна. Само един майор имаше от милицията и каза, няма да го бъдем. Това беше 88-ма година. Есента. И 89-та година, знаете, че беше свален нашия фараон. Тогава една женица доведе своя син, който беше психично болен, и помоли и каза, моля ви, брата и сестри, да се помолите за моя син, който е психично болен. И бащата на Стайко каза, и тя се прекръсти. Кажете да не се кръсти, няма да се молим за сина. Тя се разплака и си отиде. След една седмица, бащата на Стайко ми се обади по телефон и каза, брат Петре, сина ми е много зле. Не може да яде, всичко повръща, нещо става с него, нещо е станало. Моля ти се, ела. И тогава аз помолих, брат, нещо споделих това с брат Пламен. Брат Пламен имаше път до Бургас с неговия ЗАС. Помниш ли? ЗАС ли имаше ти? ЗАС. И той некъде на Козница за къса, за гра. Малека полека стигнахме до Бургас. Аз се качих на комета ли, ракета ли беше, имаше някаква там връзка между Бургас. И вечерта пристигнах, но Стайко беше постъпил в болница. Беха идвали брат Никифор и кой беше там, Милчо Тотев. Молили се, но Стайко беше отишъл в болница с психични проблеми. Няма да се молим за дъщеря ти, за сина ти. Какво стана? И сега Стайко, вие знаете, може би не знаете, беше в психиатрата, излезнал там, тук почна да идва. Подобри се много, но сега отжегали от какво ли, две седмици, два дни фактически стои там пред моя вход, събира буклуци от контейнерите, ги трупа на входа и се наложи по някакъв начин да го отстраниме от там и го предупреждавам, не да идва тук повече, не се разправяй с хората, защото
Те те арестуват и ще пратят в Курило или в някой от психиатрите. Прибери се вкъщи. Предлагам да се молиме за него. Господ да се смили. Но какво става? Има ли наследствени грехове? С каквато мерка мериш чуждото дете, със същото отмерва Господ твоето дете. Не може да пъдиме хората от църквите. Отивай си, няма да се молим за тебе. Кой си ти бе? Какъв си бе, господар? Разбира се, преди да си замине, пастир Стойчо Стой беше казал на някои братя и те ми предадоха и на мене. Стойчо е сам, не е добре, молим Стойчо, Стайко, молете се за него, помагайте му, грижете се за него. Ще се грижиме доколкото можем и не го осъждайте, не го презирайте, защото и ви имате деца, и ви имате роднини. Господ да се смили, но каква е тая гордост? Да не се кръсти! Кога да се прекръсти, бе? Какво ще стане, бе, в името на Отца и Сина и Светия Дух? Амин! Какво е това, бе? Какво се плашите? Какво се плашите от този кръст? Врагове на кръста Христов! Ето ви врагове на кръста Христов! Сакън да не се... Имаше един епископ, ходеше в Божия църква, и той си се кръсти, православен там, и отива там, лодра, нема да се кръстиш тука. Той вика, не мога да не се кръста, това си е навик. Аз съм си извикнал, щом чува името на Бога, се кръсти. Този Нютон имал па друг навик. Щом чува името Бог, веднага си сваля шапката и застава мир. Нютон, великият Нютон. Нема си сваля шапката, ще си свалим шапката. И така да се молим и за Стайко Миричкия, Бог да се смили над него, да го помилва, защото страшно е състоянието му. Ще се молим за Иванка от Гърция. Ние сме се молили по-миналата седмица и сина й се обади и каза, че е по-добре. Ще се молиме за сестра Розалия, нейната дъщеря Кристина, и тук проблемът е много сериозен. За Антоанета, ето я тук я виждате. За Ели, Степка и роднините и децата й също имат проблеми. Пак ви повтарам, водете децата си на църква. От мънички, водете ги, бе, какво се плащате? Да свикват с църквата. После е късно. Да се молим също така за двамата синове на сестра Милка и брат Петър от Баптистката църква. Може да ми се сърдат, но един ден ги посетих, от тях беха на 14-16 годишни двамата. Молеха се усърдно, чувства ги. Тие момчета се интересуваха живо от Божието Слово, слушаха свидетелства. И не знам защо Святия Дух ме накара да попитам родителите, бе, тие момчета кръстени. А, не, вика, не може да ги кръстим. Защо, бе? Ма те трябва да бъдат спасени и тогава ще ги кръстим. Ма кога ще бъдат спасени, бе? Те двамата са по-спасени от вас, от родителите ми. Трябва да бъдат спасени. И мина доста време, тя ми се обръща, обажда, отстраниха се, нещо стана с тия момчета. Кръстихте ли? Ами не сме. Вие разбирате ли, че това е фалшиво учение? Фалшиво учение! Ала се обади и пита брат Куличев, може ли да кръсти детето ви? Дете! И не я сама, и тя не е кръстена. Защото тя отишла при техния пастир. Само родителите вербат, детето го е в Божията благодат. Щом и родителите са вярват. Отишла при нейния пастир и той казал, а не, то трябва да навърши 18 години, нали, това е 50-на църква.
18 години да стане пълнолетен и тогава, ако иска, той тогава да се кръщава. Това е линия на комунистическата партия. Разберете го това. Която е заповядана по църквите. Заповядана е по църквите. Защото техната конституция пише: възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Не на държавата, а на партията. Така пише в конституцията. И тя е заповядала на пастирите: нема да кръщавате младежи, нема да кръщавате. И се отлагат. Когато бъдат спасени? Кога ще бъдат спасени? Кой знае кога ще бъдат спасени, та да ги кръсти? Той пастир знае ли кой е спасен от вас? Сега да ви кръщава. А каква е историята? Каква е истината? В дома на Корнели повярва целият дом. Целият дом. И показа апостол Петър. Заповяда, пише, заповяда всички да се кръстят. Целият дом повярва всички да се кръстят. Повярва този скопеца. И Филип го попита: вярваш ли това, което четеш? Ами как да го... Разбираш ли това, което четеш? Ами как да го разбера, като нема кой до мен не стави? И той повярва. И какво стана? Ами ето там вода. Защо да не се кръсти? Веднага, щом повярва, Филип го кръсти. Трябваше ли да чака години, 10-20 години, та да го кръстят? Веднага го кръсти, щом повярва. И има много такива случаи от историята на църквата, да не се разпространявам, където след като човека веднага е повярвал, е бил кръстен. Но казвам за това дете еврейче, което е било тежко болно в Испания, а слугината е била християнка и тя е казала на родителя: кръстете това дете и то ще оздравее. Кръстете това дете и Господ ще го изцери. Няма да го кръстим, не се бъркай. Но един ден, когато родителите ги нямало и тя стояла при детето, вземала една кана вода и сипала водата върху детето и казала: кръщавам те в името на Отца, Син и Святия Дух. Амин! И детето оздравява. Детето оздравява. Пораства и става християнин. Разбира се, той е в католическата църква. И тогава родителите съдят католическата църква, че са завербували сина й. Завербували са сина й. И сина й излиза пред съда. Обаче той си поставя едно условие. Господи, ако ти искаш да се върна назад в Христовата, в юдейската религия, нека бъде твоята воля. Но аз искам да бъда християнин. Но ако искаш да се върна, тогава родителите ми да дойдат на тоя съд. Ако не искаш да се връщам назад, да не могат да дойдат. При никакви обстоятелства. И те тръгват за Рим, обаче не могат да дойдат. Кораба се разваля, автобуса се разваля, каруцата се разваля и не могат да стигнат. И тогава той казва: Господи, аз съм християнин. Разбирате ли? Е, няма да ме, то не разбира. Той е дете. Пастир. Томи Караколев, лекарите, доктор Темишлиев казва: това дете ще живее само 9 дена. Има хидроцефалия, порок на сърцето, няма връзка между дебели и тънки черва. 9 дена! Но майката сънува сън. Кръстете детето. Пастир в Божия църква в Елимпери. Взимат детето. Томи отива при професор и казва: дайте ми детето. Вие нямате системи, нямате средства, детето ще умре у вас. Еби ти казва, че ще умре след 9 дена. Дали ще умре тук, дали ще умре 9 дома, нека ще умре дома. Дайте ми детето. Подписва ми декларация. Взима детето, отиват на Петър Берон, имало някаква православна църква, кръщават го детето
Донесоха го в дружба, детето, лицето му беше като земя, сиво, като на мърфет. Дадоха ми го. И аз питам Томи, Томи, можеш ли сега да кажеш? Това дете, Господи, който ти ни подари, ние ти го подаряваме на тебе. Мога, кажи го, каза го, взема го вкъщи и детето до тогава не е пило ни вода, ни се е хранило, нищо. И изведнъж това дете почва да повръща. Отиват в болницата и казват, какво става? Откъде тази вода? То ни е пило вода, не е нищо. Главата е било хидроцефалия, било вода и тая вода излиза от детето. Сега Самуил е на, може би на 20 и отгоре години. Мъж! Мъж! Е, какво сгреши семейство Караколеви, че си кръстиха детето, когато то умираше? Какво сгреши? Питам ви всички пастори от целия свят, които лъжете и проповядвате да не се кръщават, докато не навършат 18 години. Къде го пише Библията? Има ли го до 18 години да не се кръщават? Има деца, има хора, които на 15 години са много по-духовни. Да не говоря за Антон от Димитровград, за, как се казваше тая, в Конгрешанската църква на Катя, на 6 години, ние се молим на една дреха. Господи, хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива. Защото ще оперират бомка. Детето в отровата е мъртво. За да извадат детето, лекарите ще оперират. И Георги Папазов, нейна роднина, носи тая дреха, за да я занесе в болестта, да я сложи върху нея, докато, нали, докато преди да започне операция. Отива той с операция, но преди това, Кате, то на 6 години, Чичо Пешо може ли да кажа нещо? Кажи, Кате, ела тук, излиза и кажи. Обърна се към народа и казва: виждам едно момиченце, Ритка, Ритка. И по пътеката на един крак изкуца си и си излезна малко от църква. Момичето ми ще Ритка, Ритка, едно детенце. На, занасят това дрехата, идват да я взимат с количката, Бонка и Бонка казва, няма да се оперирам. Идва професор и казва, ти си медицинско лице, знаеш какво ще стане? Отравяне на кръвта и ще умреш. Детето в отровата ти е мъртво. Докторе, работата е в това, че не е мъртво. Ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Ама ние видехме, бе, нема пулс, нема такова, детето умрял. А как ще умрял, бе? То ритава в корема ми, бе. То ритава трябва в корема. Роди се момиченце. Откъде знае Катето, че ще се роди момиченце? Откъде знаете? 6 годишно. Те децата нищо не разбират. Те не знам какво. Какво не разбират? По-разбират от нас. И са по-чисти от нас. Ето това е, което ви говорим, че трябва тия комунистически пастири да се покаят и да не спъват благословението на народа. Иначе много се радвам на тия чужденци за това съживление. Но аз ви казвам, че съживление няма да има, докато този народ не се покая. Няма да стане съживление без покаяние. И ще има покаяние с такива шамари и те идват. Наводнение, леки трусове насам на тази, тогава търчат, търсят Бога. А до тогава, абе бега не ми говори. Това са стари бабишки работи. Бабите вярват. Нема бабите. Ще повярвате и вие, ама аз съм свидетел, като стана във Вранча, един полковник. Дали Господ ще ни опази? Ами ще ни опази, ако викаме към него, ще ни опази. Стоил Гергино, църквата, Свети Андрей беше певец. Слиза, вика един полковник, коленичи до полтара, дигна ръцете нагоре. Господи, благодари ми ти, че ми опази жив и здрав. Много бързо почнаха да се каят, като видят. А сега, когато ни е добре, когато всичко ни е наред, еми, за какво да търсим Господ? За какво да го търсим? А има за какво, както каза и брат Лилян. Има, защото или ще гориме тук, или там.
Няма две места. Господ да се смири на всеки един от нас. Сега искам, както обикновено правим, на всеки Господна трапеза подновяваме на завета си с Бога. Кажи се, Елена. Искам да благодаря на Бога. Сега миналата неделя се връщахме от село. И на магистралата от Пловдив за София караме си тонали пътно през две ленти. Има една аварийна лента. Караме до дясната лента. Ние караме някъде с 140, може ми караше. И в един момент от аварийната лента един с една черна кола, ние видях каква беше, с такава скорост мина пред нас нашата лента да отиде в лявата лента. Просто за секунди щеше... Да се размажете за... Ема такива, да ви пази го. Не тръгвайте на път без молитва. Кажи, Крушке. Брати и сестри, искам да прославя Бога. По телевизора казаха, че озоновата дупка намалява. Намалява. А, да. Но не запомниш колко. А тук страх ме... Много. Да, много, да. Попитам, може ли Бог да прави да намалее дупката озоновата? И ние казахме, може ли? Слава на Бога! Може. И ние се молихме тая дупка да се затвори. Намалява. Слава на Бога! Говорих. Слава на Бог, че не е пази, брати. Амин. Да не ни облъчва. Да. Слава на Бога. Питах един професор по физика, как се образува този озон. И той каза, от гърмотевиците. И тогава му каза, о, за Бога е много лесно, като почват да гърмат гърмотевици по цялата земя и оп, отгоре ще се покрие тая озонова дупка. От гърмотевиците се образува озон. Така казва професора по физика. Добре, кажи страна е. Малко внуче, което е на годинка и 10 месеца, от няколко дена започна да се оплаква от болки в веки коленца. В коленцата, о, боли. Може да говорим, да боиме. Боли ме. Алекс, да казвам. Добре, да се молим и за внучето на Цецка. За Цветелина. За Цветелина. Да се помолим за моята дъщеря. Яна. Тя беше ходила на преглед и сега са понеделник и определен ден за операция. Просто Бог да бъде с нея. Амин. Амин. Добре. А, сестро там отзад, да. Давай. Искам да прославя Господа за две неща. На село ходих и паднах и лягото рано, но така ми е скръщя, мислих, че го щупих, обаче слава на Господа, Бог ме запази. А преди една седмица се молихме тук, има киста в десния бъбрик, и слава на Бога, Бог изчисти кислата. Слава на Господа. Благодаря много. Слава на Бога. Добре. Друг има ли? Пламен. Пак обявявам се един съсед, едно момченце. Едно момче, съсед, говорихме за Бога, наркотици, цигари, алкохол, бинго. Вика, не мога се отърва, не мога се откача. Вика, ме лаза молитви и Господа помогна. Ами да дойде, тук се молиме да ги бържиме тия, кажи. За Йорданка, сега съм от Йорданка. За Йорданка? Да. Това е Йорданка ли? Да. О, Йорданка е, добре дошла между нас. Добре? Добре, кажи брат ми. Господа, дава мъдрост на управниците да показват милост към силомаски. А нас, да ни прости греховете, да ни освободи, защити от нечисти и човеци, че много се обложи. Сега по въпроса за богаташите, как ще покажат мъдрост, ако Господ не ги докосне, нищо няма да направи. Те живеят съвсем, съвсем друг живот. Ние си живеем един живот с християните и не знаем какво е в света. Ние въобще не знаем какво става там. И поне сме отделени, живеем друг живот. Там в света е ужас. Едни други се преследват, трепат се, стрелят се. Клеветнице, едни и други. Вижте какво е в Народното събрание. Те, нали, народа вече не го наричат Народно събрание, викат говорилната. Говорилната там. Говорилната събират се да се надлъгват, вика и да лъжат народа. Говорилна. Не знаеме какво е в света.
Благодариме на Бога, но треба да се молиме за тоя народ да прогледне, да се обърне и да се молиме за управниците. Когато един управник стане християнин, той се променя, той става друг. Знаеме, чуваме там некав милиардер ли беше в Испания. Раздаде всичките си пари на народа. И го пита там, остана си ромах, оставил си малко пари, вземал некво малка виличка там на брегали, на острова ли, и казва, как се чувстваш сега като си ромах? Не можете да си представите колко съм радостен. Ама такава радост ме изпълва, че вика, идвам и да фръкна, вика. Обаче тия милиардери и българските нямат тая радост. Няма тя. Ние се молим и за Мариан. Аз имах всичко. Пари, коли, жени, каквото пожелаях, ми се доставяше. Никога не съм се чувствал комфортно. Никъде. Нито на банкетите, нито с колите, нито с парите, нито с големата пачка пари. Никога не съм се чувствал комфорт. Когато повярвах и се помолихме, се почувствах комфорт. Това трябва да го разберат и богаташи управници. Кажи се. Брат, аз искам да се моли цялата църква да ни подкрепя. Ние няколко сестри ходим в старческите домове. Да ви употреби там в старческите домове. Разрешават ли ми да пропа? Говорите за Господ, обаче се надигат други... Антихристи? Други вярващи... Еми други, ама в тех е духа на антихриста беше. Всички ги знаем. Кои са им казвали, при тия изобщо не трябва да ходите, при тия изобщо не трябва да ходите, да се молиме Бог да съсипе това... Ние ще се молим, ама има едно условие, което Исус казва. Бъдете хитри, като змиите и незлобиви къмто гълъби. Ако се появат злобари там, не бъдете злобиви. Не скачайте да се биете и да се карат. Оставете ги да викат. А питайте хората, искате ли да поговорим за Господ? Тия възрастни хора, обикновено повечето хора искат. Или болните също искат. Внимателно... Искам да кажа, че хората искат, обаче тези, които като пастирите, които идват, защото идвали и пастири там да им проповядват, да? Самите проповедници казвали да не идват при нас. Вие да не ходите? Да. Е, защо да не ходите? А хората са жадни, гладни. Ама хората искат вас да ви слушат, не пастирите. Адвентисти. Адвентисти. И да се молите за... Едни хора, няма да казвам селото, което е, нали, тук Софийско село, ходихме с 2-3 сестри един път, нали, в това село и така Бог направи, отвори врата за благовестие и тези хора пожелаха да им занесеме нови завети. На другата неделя им занесахме и съм, как да ви кажа, толкова са гладни и жадни хората за Господ, 94 годишни, 84. Бог така направи, че под една беседка не мислихме, че никой няма да дойде да вземе новия завет. Обаче те толкова много се събраха и ми задаваха въпроси. Викаме ми Господ, ако иска да ви отговоря. И така благодаря на Господ да се молиме за тези възрастни хора, гладни и жадни. Амин. Ще се молим и по старческите домове, защото там има и християни, има и антихристи. Нема що да се заблуждаваме, които са обладани от духа на антихриста и той реагира веднага. Но на тех трябва да казваме това, което апостол Павел каза на юдеите, когато беше в Ефес. Те се надигнаха и не искаха да слушат и затова той им каза, че понеже са недостойни за благовестието, аз се обръщам към езичници. Така и вие можете им каза, понеже се недостойни за благата вест, ние ще се обърнем към другите. Но вие да знаете, вие трябва да им го кажете, но вие да знаете, че Божието царство е наближило и идва Христовия съд. Идва Христовия съд, който ще изправи всичко на видело. И вие, които сте атеисти, ще се видят и делата ви, ще се види живота ви, или може да им кажете, идва времето, когато ще се прожектира един
Много сериен филм. И в този сериен филм ще бъде показан вашия живот. Бъдете готови да видите живота си, ако не искате да приемете Исус, за да заличи греховете. Вие ли така Господ да ви учи какво да говорите? Ние ще се молим за тия хора. Това са измъчени хора по тия домове, самотни, които са си дали пенсиите там, за да може да преживеят. Знаеме, че тия, които ги обслужват, по някой път са жестоки, по някой път са хитри и така нататък. Господ да им прати добри хора, които да ги обслужват. Друг има ли който да представа някаква нужда? Кажи си, страце ти. Аз към допълнително да кажа на Вили, да стане ми къде така. Понеже обещавам на една душа, която е журналистка, не върда ни наляво, ни надясно от множество на старото, само веднъж ще представи. Оляна се казва, слуша с нетърпение, иска да ходиме, изповядала пред нас, пред нас Бог ни казва и всичките си грехове. Нека да се помолим Бог, тя не е възрастна жена. Бог да покажа милост към нея, разведла е мъжа. Мъжа я и доставя, защото с друга жена си не иска да отиде при нея. И тя така, обаче тя има вярата, че Бог ще я цели. Като и Бог има вярата, много мила душица. И нека да се помолим и за сина ми Антоне, защото се обажда, че... ми се обажда, го питах, минало ли му е това на гърба, нали имаше червено, след молете, когато ходи. И каза, че не му е минало. А тук нямаше време да отиде на изследване, да видим какво е това червено, той е голямо. На тук, на плещата. На гърба. И се помолим, той вика, молете се за мене. Бог да... Добре, но искам мирните договори да ги раздавате и да казвате на хората. Ще ви цари Господ, но трябва да се покаяте и да ето, вижте какво сте вършили. Вижте какви сте ги вършили, обърнете внимание, забележете и кажете, помилвай ме Господи, толкова е страшно. Съгреших, направи го, помилвай ме Господи, помилвай ме. Всичко това им говориме, да. Говорете, добре. Друг имаме, да се изправиме и да... Бойте закъсня. Повтарайте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и възкръснал за нашето оправдание. И възкръснал за нашето оправдание. Съжалявам, че съгреших. Съжалявам, че съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те, прости греховете ми. Моля те, прости греховете ми. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам моите родители. Обичам моите родители. И почитам техните родители. И почитам техните родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. И те моля да им простиш греховете. И те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, или поради клетви, или поради клетви, или заклинания, или заклинания, или заклевания, или заклевания, или магьосничества, или магьосничества, и други сатанински практики. И други сатанински практики. Унищожи проклятието Господи. Унищожи проклятието Господи.
И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото аз вярвам, че ти като увисна на дървото на кръста, взема нашите проклятия върху себе си. И за тебе е писано, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий! И моля те, унищожи делата на дявола в моя живот. Моля те, унищожи делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в нашите църкви. Разруши делата на дявола в България. Разруши делата на дявола в България. И освободи България. И освободи България. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И от духа на лъжепророка. И от духа на лъжепророка. Които се представят за светли ангели. Които се представят за светли ангели. Разкри ги. Разкри и съсипи делата им. И нека да се явят Божиите дела. И нека да се явят Божиите дела. В моя живот. В моя живот. В моето семейство. В моето семейство. В нашите църкви. В нашите църкви. И всред нашия народ. И сред нашия народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. С твоята църква. С твоята църква. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. И унищожи всякаква демонична връзка. И унищожи всякаква демонична връзка. С моя дух. С моя дух. Душа. Душа. И тяло. Тяло. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От и от всяка немощ. Немощ. Алилуя! Слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, че ни освобождаваш. Благодариме Ти, че ни приемаш. Благодариме Ти, че ни изцеряваш, Господи! Алилуя! Сега аз ще се помоля. Вие слушайте и може да казвате амин. Господи, издигам всичките тия нужди, които ги прочетах на това място. Ти си везде със Бог и преди да са се появили нуждите и преди да са написани на тия листчета, ти ги знаеш, Господи. Но искаш от тия човеци да се покаят, да се смират пред Тебе,
да се върнат от лошите си пътища, за да ги благословиш и цариш и помилваш. Молиме те, Господи, за ония, които не могат да сторят това, защото са обладани от различни бесове и демони. Тие човеци, Господи, те молиме да ги посетиш, да ги развържеш от пороците. Молиме те за Николай да го развържеш от дух на пушене на цигари. Той никотинен дух да напусне духа, сърцето му, волята му и ума му. И Николай да бъде освободен в раните на Исус. Амин. Молиме те, Господи, за тия възрастни хора по старческите домове. Молиме те, Господи, да дадеш мъдрост, знание, кротост на сестрите, когато ги посещават, да говорят с мир, да говорят с кротост, с любов. А тия, които ги пъдат оттам, да ги отстраниш оттам, да ги изобличиш и да ги доведеш до покаяние, защото пречат на благовестието. Господи, смили се за внучето на брат Пламен и сестра Нева, има проблеми с коленцата, болят го колената, това мъничко детенце. Господи, цари го и помилвай го. Смили се за всички български деца, Господи, и особено децата на Твоя народ, на вярващите, които минават през разни изпитания и боледувани и болешки. Молиме те, Господи, за Тервел и неговата приятелка, благослови ги, помилвай ги, опази ги от всякакво зло, за брат Иван и цари, учите му. Молиме те за Яна, предстои операция на сестра. Здравка, дъщеря й, бъди с нея на операционната маса и да бъде извършена операцията без никакви осложнения. Молиме те за Цветелина, махни, Господи, това смущение на дясното око и цари съвършено цялата лява страна. Ние ти благодарим и ние видяхме как нещата се промениха, но ние те молим и да й дадеш мир и спокойствие. Предстои пътуване до Анталия, бъди с нея на отиване, на връщане там тия 5 дни. Бъди с нея, Душе Святи, ръководи и пази я. Слава да бъде на името ти, алилуя! Господи, помилвай ни, молиме те за Антония, Антуанета. Господи, помилвай я, смили се за нея. И цари от многото и болести и прости многото и грехове и дай сила и дух на покаяние да изповяда греховете си. Молиме те за сестра Елия, има проблеми със здравето, не знаеме причината, но те молиме да изцелиш титовидната жлеза, да разреши всички други проблеми. Господи, молиме те за сестра Ивана от Пещера, се обади, че има някакви проблеми и нападения. Ние те молиме, очисти, освети и благослови цели и дом наскоро. Нейният баща си преминал от тази земя. Моля те, пази ги. Те са три жени да живеят в единомислие в този дом. Да няма разправия, да се покорават един на друг и да счита всеки другия за по-духовен и по-добър. Молиме те, Господи, да се смириш над синовете, над дъщерите на Твоя народ, които са без работа, да намерят работа, които са на работа, да намират благоволение пред работодателите и те молиме да вразумяваш тия работодатели, които лишават работниците от заплатите и не си дават сметка какъв жар трупат на главите си. Молиме те, Господи, за сестра Теодора, има проблем с крака, не може да ходи на църква до Костния, благословия. Милост и за брат Павел, нейния брат, Господи, помилвай го, сине Давидо, смили се за него. Молиме те за малката Бойка, разреши проблемите и предстои работа в пощите. Помогни, Господи, да може да се справя с работата и да се изкарва прехраната. Молиме те за голямата Бойка и за нейните дъщери и зетове, да има мир и в техния дом.
Господи, помилвай ни и благослови ни, бъди с нас. Молете за децата, Господи, като свирепи вълци налитат върху училищата различни фалшиви учители, пратеници на Нью Ейдж, на масонските ложи и други разбойници, които съсипат бъдещето на българските деца и ги учат на окултизъм. Печатат книги пълни с магиосници, с гадатели, брачки и други дела. Молиме те за тия нечестивци в Министерството на просветата, които заявяват, че при никакъв случай няма да се разреши вероучение в България. Моля те да ги изметеш оттам. Аз знам, че ти си мощен и можеш да ги издухаш от това министерство и да поставиш там хора, които обичат децата на България, които са съгласни дечицата да учат вероучение, за да се спасат дечите и душите им, а да не горят във вечния огън. Молиме те за управниците на България, мъдрост им давай, разум им давай, Господи, пази ги от всяко зло. Господи, сега ще си спомним за Твоите страдания. Ние Те молиме, Господи, да осъзнаеме какво правим. Ядеме Твоето тяло и пиеме Твоята кръв, която се проля на Голгота на кръста, което тяло беше разкъсано за нас, грешните. Господи, помогни ни да помним денем и нощем Твоята смърт на Голгота. Алилуя! Господи, Ти знаеш, че ние сме недостойни човеци, грешни човеци. Всеки ден съгрешаваме с поведението си, с думи, с дела, с поглед, с отговорите, които даваме на хората, не с кротък и мирен дух. Ние Те молиме, Господи, молиме Те, погледи на нас, Отче Святи и праведни, през кръвта на Твоя Син Исус Христос, пред жертвата на Божия Агнец на Голгота и прости ни всички грехове, неправди, беззакония, пороци, които сме извършили от малки дечица до днес. Очисти ни от всяка неправда. Ние се отричаме от Сатана и от този свят, както апостол Павел счита всичко за измет, само Христа да придобие. И ние Те молиме, помогни ни, Исусе, да счетем всичко за измет и Тебе да придобиеме. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, молиме Ти за духовно пробуждане и съживление в България. Ти си мощен и силен да докараш този народ до покаяние. Идваха хиляди от Америка, от Русия, от Швеция и ние вярваме, че техното идване и техните проповеди не са напразни. Че тук и там някои душички са се обърнали и са повярвали. Но ние Те молим за съживление, което не искаме да дойде от Америка, нито от Русия, нито от Китай, нито от Северния, от Южния полюс. Искаме съживление от небето. Амин. Да дойде съживление отгоре от Тебе, Господи. И хората да се каят, да пищат и да викат, грешни сме. Помилвай ни, Господи. Молиме Те, всемогъщи, Творец и Господар на Вселената, докарай българския народ до покаяние. Докарай българските управници до покаяние. Докарай пастири и свещеници до покаяние. Алелуя! Смили се за нас и помилвай ни, Господи. Сега Те молим и за нашите поплат роднини. Ето аз имам братовчет, син на първи братовчет, който лежи болен от рак. И той не иска никой да идва при него. Господи, понеже Захари не иска никой човек да дойде при него, то аз Те моля да изпратиш Твоя ангел, да застане
вътре в заключената стая и да му каже: Захария, покай се, да се опомни, да се свести, защото хората говорят за него, че е много добър, кротък, смирен човек, но не желая да чуе. Какво ще го ползва неговата кротост и неговото смирение? Господи, откри му се, понеже не желая да идва човеци пред него, да му говорят за Бога. Господи, прати ангелите си, те да му говорят на сън, в нощно видение, да се събуди, да се свести, и аз знам, че ти можеш за един миг да го изцелиш от тая коварна болест. Смили се за нашите роднини по плът, смили се, Господи, за Йонка и за братя Ангелчо. Смили се, Господи, за ония, които викат ден и нощем за синовете, дъщерите и внуците си пред Теб. Намери ги там, където са в България или в чужбина. Господи, докосни ги, обърни ги, преобрази ги. Там да те намерят, където и да са. И сега те молиме за брат Коста и неговото семейство. Господи, благослови семейството на Коста и да стане мир. Ако има опасност за това семейство, запази го, защити го, промени мислите на жена му, мислите на майка му, мислите и на Коста, и да настане мир в този дом. Молимите за всички такива семейства. Молимите за нуждите, които беха представени тук, за синове, за дъщери, които очакват да се оженят, да се омъжат. Господи, дай мъдрост, знание, разбиране, сила, решителност на мъжете да предложат на сестрите и да се узаконят и да не живеят в грех. Моля те за същото и за моя племенник Тодор, който е в Южна Африка и живее с някаква англичанка. Доста време ние те молиме това момче, Господи, да го докоснеш, да му говориш на сън, да му говориш, че така, ако живее, събуди в ада, да узакони съжителството си и да живее благочестив живот. От маничък вярваше, от малък вярва, но ето нема сили да вземе това решение. Сила му дай да вземе решението и да се ожени. Господи, помилвай го. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти. Мини сега, молиме ти, Душе Святи, от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме ти, очисти всичко, което не ти е угодно от нас. Изпълни ни с присъствието си, Душе Святи. Молиме ти сега, в името на Отца, Сина и Светия Дух, молиме ти, Душе Святи, със силата на изцелението, да ни докоснеш и да започнеш да изцеляваш и да премахваш главоболия. Премахвай и изцелявай очи. Премахвай и изцелявай болки в ушите. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай кости и стави. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай генитали. Изцелявай и премахвай язви, гастрити и колити. Изцелявай панкреаси. Стопявай и унищожавай туморни и масни образования по телата на моите брати и сестри. Изгарай ги, Душе Святи! Алелуя! Духове на смърт, в името на Отца, Сина и Светия Дух, ви заповядвам! Напуснете домовете на християните! Напуснете телата на християните! Напуснете децата на християните! Отивайте там, където Бог ви определил място, и не се връщайте! Заменяме ви с дух на сила, любов, единомислие, мир, себеобоздание. Божия дух да царува в домовете на християните. Господи, ти царувай! Ти царувай в църквата си! Ти царувай в домовете ни!
Молиме те, Господи, воюбай за България и направи я територия на Господ Исус Христос и на Светата Тройца. Алилуя! Воюбай, Господи, за президентството. Воювай за Министерския съвет. Воювай за Народното събрание. Алилуя! Бъди повече от победител. И бъди ни Исусе, цар и господар на България. Слава да бъде името ти. Алилуя! Слава тебе, Господи! Молиме ти за всички наши брати и сестри, които се молят за нас по цялата ни страна и по целия свят. Молиме ти за църквата в Русе, за брат Исус Пенчев и синовете му. Молиме ти за църквата в Ловеч, за църквата в Троян, за църквата в Смолян, за църквата в Елой. Господи, и за всички други църкви. Молиме ти за брат Димитър Подгорски и църквата в Сандански. Господи, посети ги. Изобличавай ги, насърчавай ги, поправяй ги, слава Тебе! Молиме Ти сега за синовете на сестра Милка и Петър, благослови тия момчета, развържи ги, освободи ги, посети ги свише отгоре и разреши проблемите им. Слава Тебе, благодариме Ти, молиме Ти за брат Юлиан и за неговата съпруга, Лилиан и неговата съпруга. Помилвай ги, Боже! Благослови църквата в Плевен! Господи, смили се за тях, ръководи ги, пази ги, особено те молиме за сина на сестра Сашка. Докосни това момче да се свести и да се опомни и да дойде на себе си. Молиме ти за пастира Младен Младенов. Господи, помилвай го и изпълни го с силата си, Господи, и употребявай го за благословение. Слава да бъде името ти. Милост за целия ни народ. Милост за народа ни, Господи. Милост за сиромасите. Милост за психично болните. Милост за измъчваните по психиатрите, Господи, от бесове, от демони. Милост, Господи, за дечица болни от рак и от тумори. Боже, смили се, вразуми тия наши управници да се опомнят. Господи, докосни богаташите милиардерите. Докосни ги да не горят във ада, но да се покаят. Сине Давидо, смили се, от малък до голям. Молиме те за всеки българин, не допускай, Господи, разправи, разделения, войни, побоища между сънародници. Господи, ние те молим и за всички човеци, които са родени на територията на България, независимо от техната етност, независимо от техното вероисповедание, нека да усетят Твоята милост и Твоето благословение върху тях. Слава да бъде на името Ти! Слава Тебе, Господи, благодариме Ти! Слава Тебе! Молиме Ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Молиме Ти за брат Николай и семейството в Сингапур. Молиме Ти за Светла и семейството в Китай. Молиме Ти, Господи, за тази сестра, която е в Индия. Молиме Ти за брат Петко, за Румяна, за Мишо, за Тодор в ЮАР. Молиме Ти, Господи, за брат Никола и дома му, семейството и синовете му в Чехия. Молиме Ти за брат Коста в Германия. Помилвай го. Молиме Ти за Валерий в Германия и тримата му синове. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, Господи. Молиме Ти за брат Методи в Съединените щати и за двете му дъщери, помилвай ги и благослови ги. Молиме Ти за брат Яни в Канада, молиме Ти за сестра Райна и сестра Сашка в Канада и за Олга и Саша в Канада. Помилвай ги, благослови ги, Господи, дръж ги близко до себе си, пази ги и помагай.
Господи, молим Те за всички наши брати и сестри, молим Те за сестра Марта и Николай, укроти духа на Николай, благослови дъщеря й, която е в Англия, пази и помагай там, Господи, заедно с съпруга и да служат в църквата и да работят. Молим Те за всички наши брати и сестри в Испания, в Франция. Господи, молим Те за Петромир, който иска да остане в Франция, да бъде Твоята воля, той знае добре френски и английски език. Помилвай го, Господи, и устрой пътят му. Молим Те за сестра Йорданка и цари сърцето й от Лион, Господи. Благослови там братята и сестрите, с които се познавахме и сме се виждали там в Лион. Молим Те за нашите брати и сестри от петте църкви български на остров Кипър. Благослови ги, помилвай ги, да настане мир в домовете им, душите им и всички да бъдат в единомислие. Молим Те за брат Румен и църквата в Никозия. Боже, благослови ги, бъди с тях и ръководи ги. Милост, Господи, за сестра Баска, брат Йордан и нейните внуци и правнуци и дъщеря в Гърция. Господи, благослови ни. Молим Те, пази българите, където и да са по лицето на целия свят. Пази ги и помагай. Ние Ти благодарим, че във всичките тия бедствия по света не загиват българи. И занапред Те молим да опазиш живота им. Амин. Да опазиш живота им и да им помагаш да Те познаят. Амин. Молим Те сега, изпълни всяка нужда на всяка душичка, която присъства на това събрание. Ти знаеш, че всеки един от нас има проблеми и нужди и Те молиме, разреши проблемите ни. Разреши проблемите ни, Господи, и чуй нашите тайни молитви, изпълни ги наяве, да радостта ни да бъде силна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш да съвши, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви,
и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който то цай сложи, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Очи и святи и брат, благодарим ти, че можем да заставаме пред Твоя благодатен престол, в името на Твоето възрожден Син, защото е отворен път, който никой не може да затваря чрез хъса завесата при Неговите страни. Твоят престол е открит за всеки един, а ти казваш престол на многообразна Божия благодат. И това е така. Святи се, моля, Отче благи за тези люди. Тези дрехи представят тези тела. Те са обредени. Ние не знаем причина. Но пред тебе всичко. Но ние знаем от Твоето слово. Си няма праведен човек на земята, който е преживял, да не е съвършал. Но ние знаем от Твоето слово, че Господ Исус Христос понесе на Голгофа кръст не само нашите грехове престъпени, но и нашите болести и нашите немощи. Ти казваш Словото в Неговите рани, ние си изцелихме и това е истина. И сега ти се молим, че бъде да действаш със Святия Дух в сърцата на тези, да възгориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова не ти се молим, Отче Благо, да изпратиш Твоето Слово в печат, где да бъде съвършено изцелено. Ти казваш чрез само Павеца, изпращаш Словото си и то изцелява. Може да си изпрати Своето Слово, и тези люди да бъдат съвършено изцелени. Духови и болести, които причиняват тези страдания. Заповядвам в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускай домовете им. Ние слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате никакъв дял учи. Отивайте там, като Бог отиде място за вас. Не се връщате никога. Не обреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършенни брак за слава на Бога. Амин. Сега, в един момент, сега на страшно сега, това трябва да бъде. Това те се помоли. Ето си бъде. Нека една кърпа. После, ако има видение, ще ги чуй, бе, нека, защото те бързо заблакат. Ако искаш да седиш, ако искаш да прав, няма. Господи, тази твоя рабиня е болна. Ти, Исусе, казваш, а повярвалите ще ги следват тия знамени. Ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Ние те молим това Слово Божие да дойде върху тази сестра и да изпълни това, за което то е предназначено.
Аз съм от повярваните и по Твоя заповед полагам ръцете и целения на Бога. И те моля, Господи, това слово да се изпълни в живота. А ти болестни душе, княже на болестите, сега ти заповядвам да умреш и да изчезнеш от това тяло и всичко, което си образувал, да се разсипе, да ти изчезне от това тяло и тя да бъде съвършено здраво. И целия, помилвания, благословия, Господи, слава да бъде нивито ти. В Твоите ръце оставяме и вярваме, че ти си мощен и силен да изцели, защото вярваме, че това е Твоята воля. Господи, изцели я съвършен, дай съвършен мир и съвършено здраве. Амин. Се помажеш. Да. Вредло на бор машина пробива дупка. Ти очакваш операция или нещо или? Не, не. Суха, на велика на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Съвършено здраве за слава Го. Святия Дух да те съхранява и никаква вража сила да стане от Господа. Амин. Амин. Господ с вас. Емануил. Учите. Учите. Ушите или учите? Ушите. А, учите, учите. Господи, молиме те. Добре. Молиме те за брат Елян. Има проблем и с ушите, и с ушите. Господи, ти си сътворил страшно и чудно е сътворено човешкото око, за да може човеците да гледаме на Твоите творения и да се възхищаваме, но и да чуваме Твоето слово, Господи, и затова те моля, ушите и очите на този наш брат да бъдат очистени, освободени, подобрено зрението, подобрено слуха. Господи, помилвай го, каквото ти е съгрешавал, прости му греховете, очисти го всяка наследствена неправда. Господи, помилвай го и подари му здраве на очите на зрението и слуха. Амин. В дясна ръка държи факла. Добре, амин. Да се помажа. Има видение. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Исус Христос се изцелява. Може мир да бъде с тебе. И каква вража сила да стане до Господа. Амин. Нека да чуеме какво има да... Сега за жената, да? Където се молихме, излезна огън като отгорел. Отгорел? Така, то се чува. Как звучи? Ами действа Святия Дух като огън и ще махне. Амин. Редица от колони се мера. В началото на молитвата за сестрата, да? Редица от колони такива. След това някаква врата се опитва да се отваря. И най-накрая Библията, някакво старо издание с ритки за копчалки, отваря се от запад към откровение така. Се отваря корицата на Библията. Ами ще се отвори врата за и царели. Господ се. Да, бе, бе. Да, имаше и за брат Илян нещо. И за него имаше, като се молихме един водопад, обаче голем. Какво? Водопад. Водопад. И вече към края на молитвата, нали знаеш, рибите тръгват нагоре по водата. Е, така риби по водопад. А, рибите върват нагоре по водата. Това са душички, които като идва водопада, те ще искат да отидат нагоре. Нема да отидат нагоре. Така. Молете се Бог да ми дава сила, това, което съм започнал, да не спира. Да не се плаша от нищо и никой да не може да го оплаши, а винаги да се прославя Божието име. Това, което говоря, не се харесва на много хора. Но, нека Бог да ви дава си нас. Бяхме, че се борим искрено. Бог ще ви благослови. И ще ви кажа едно нещо, което веднъж професор Пантев, един политически професор, каза по телевизията. Знаете ли, казва, в един потъваш кораб няма нито един атеист. Всички казват, Господи, помогни ми! В един потъваш кораб няма нито един атеист. Господ ще постави изпитание на всички, но ние трябва да им покажем. Амин. Защото той човек, който ви казва, каза то това, ти казва, никой не може да запали огън, ако не е готов да изгори в него. Ние трябва да пламнем като факли. Само че ние сме Божи храм. И в Божия храм никой не може да внесе чуш огън. Тук може да влезе само
огъня на Святия Дух. Запалени с огъня на Святия Дух. Ние трябва да светим на тия хора, да им покажем верния път в пустинята. Амин. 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 Ако има видение по време на молитвите, да бъдат... Бог да ви благослови, да бъдете за благословение. Тук всички да бъдат запалени. И то е край на София. И ай цяла София. Цяла София не има запалена. Така, брат Христо заповяда. Николай, една ограда загражда едно борче. Една чисто нова ограда. Николай, трябва да ти кажа истината. Борчето не дава плодове. Трябва да влизаш в църквата, да идваш редовно и да почнеш да станеш ябълка, круша или какво нещо има там. Портокал. Ананас и да даваш плодове, защото порчето се употребява само за материал. За тази сестра Цветелина, дето там нещо, не знам къде ще пътува. Цветелина. Сестра Цветелина. Да. Едно магаре зарезане на дърва и така едно трупче, руб се отреза. Ами може нещо да загубиш материално, но да не се плашиш. Да не се притесняваш. Защото материалната загуба може да ти докара духовна печалба, както точно това говорихме, апостол Павел каза, всичко считам за измет, Христа да придобия. Нали? Всички ние може да сме загубили нещо. Но важното е да намерим Христа и неговото възкресение. Давай до там. За сестра Илия. Абе, виждаме на носа на някаква лодка, но не виждам какво има в нея, ама само носа. И постепенно тя се пълни с вода, лодката и догоре, даже... Почва да потъва. Да. Това виждам, това казвам. Какво е това? За сестра Илия. Домашна църква, Антонио, ти си свещеник в къща. Ще я строяваш. Ама не знам дали тя не те строя. Не. Не. Взимай Библията. Детето го нахрани, там приспи го и дай Библията да прочете нещо. Дом без молитва и четено словото не е християнски дом. Във всеки християнски дом трябва да се чете молитва, словото Божие и да се принасят молитви. Тогава това е християнски дом. По-натам. За... Ти се моли за много жени, но има за три жени нещо спомена. Три жени. Нека да имат някакви проблеми. Трите жени. Да, да, в песня. И аз си спомних, че преди само два дена ми се каза листчето, и ягоди листчето е тук. Да. Някои сестри, евеното любопитство прераства в непослушание, а непослушанието кръворатно женско упорство. Точка. Това чувам, това казвам. И сега, това са три сестри, в които мъжа почина. Те беше един мъж. Мъжа, бащата почина, който е също така и съпруг. И сега след неговата смърт, те, понеже той изглежда ги държеше сериозно, сега почват нещо да не се разбират трите. И щом стане нещо недоразумение, почват да пищат, че имат проблеми. Защо? Защото нарушават Божията заповед. Бъдете единомислени. Какво трябва да се прави? Ами по-младите да се покоряват на по-възрастни. Да слушат бабата, да слушат майка си и тогава нещата ще се оправят. А те какво правят такива сестри? Най-младите знаят, те са с най-големо образование и искат те какво кажат. И тогава в такъв дом нема мир.
Наскоро ми се обади една сестра, бара, един час. Един час говори против мъжа си. Ама пред цялото време. И аз се слушам. И накрая каза, а млъкни сега да ти кажа нещо. Ако си ми жена, два дена нема да те търпе. Разбрали ли? И тя затвори това. Не може да клеветите мъжете си. Не може да клеветите жените си. Не може да клеветите дъщерите си. Не може да клеветите синовете си. Разберете го, пише го в Библията. Защо? Защото като клеветиш сина си, клеветиш себе си. Като клеветиш мъжа си, клеветиш себе си. Защо? Защото вие сте едно тяло. Вие сте едно тяло. Не може да се клеветят. Семейството, това говори против жена си, она против мъжа си. Какво? Какви християни сме? Къде отиваме ние? Къде отиваме? Добре, давай на това. Като се молеше, Господи, воювай. Да. Виждам просто като от чучур, е така толкова широка струя, вода тече и влиза в един правоъгълен чист басейн. Басейна не е за къпане, а за пиене. Не знам какъв е, но чиста вода в басейна. Като ти ще дървам... Пречиствателна станция може да. Не знам. Обаче, по края басейна и чучура е направен с орнаменти, като тия по сградите на Министерския съвет. Еми дай Божието Слово, дай Боже да влезе в Народно събрание, в Министерския съвет, в Президентството, да влезне Божието Слово. Да не вярват на тия, да ограждат на окултисти, на не знам какви, на... Имаше някакъв син или синове за развързване, ама не можах да чуя името. Син, синове за развързване. За момент се мерна една такава тринога с една такава стара камера, обаче тия старите и големите. Еми синове и дъщери на християни, които са обладани, които са вързани, които са оковани в веригите на брака. За тях се молим да бъдат освободени и развързани. И последно, което така ми направи, Министерството за образование, когато се молеше, да. Някаква човешка фигура, не можах да разбера каква, обаче кръста тръгва и прониква през нея и остава във форма на кръст. През нея така мина. Една дука във форма на кръст. Еми Господ да ги спомне тези антихристи, които са много самонадеяни, докато ние управляваме тук, докато сме министерство, няма да има вероучение. Това съм го чул от слушите. Така, за бележките. Превърнаха се с бели гълъби и полетяха нагоре към небето. Отидаха бележките пред престола на Бога. Чакайте отговор. За Тервел и за Йорданка да се венчаят. Нема да стане сестра Мария. Това е, това ще им реши проблема. За Елия я виждам облечена като младоженка. Елия? Да. Само че влава и е разкрит. В смисъл, лицето и се вижда. Еми да се жени за... Вече мисля, че е оженена за Антонио и за Исус. Може би трябва да се върне към този период, който е била младоженка и да се сети какво е правила, не знам. Просто я виждам такава. Дълга бяла рокля с влао с открити лице. Ами има добри дела, някакви дела има. За брат Иван беше в една тъмна стая и дръпна пердето и влезе светлина. Светлина? Да. Късай пердетата и гледай. За служителите в Министерството на Просветата, горко им. Горко им, защото насаждат в децата окултизъм, одизъм, не знам какви други да може да се прокара плана на New Age, да бъде унищожено християнството и заменено с
ерата на Водолея. Няма да става. Няма. Защо? Защото Исус каза, портите адови на Нью Ейдж няма да наделеят на църквата. Чуйте го! Всички там вероотстъпници. За съживление в България гори огънче. Сякаш е на клечка кибрит, обаче... Ще има съживление, но не такова, каквото ни се проповядва по църквите, че дойде от Америка, от Швеция, няма да става. Ще дойде отгоре, като ни тресне Господ и като ни разклати, ще се чудиме къде да викаме, олеле Господи, спасяваме. Така, за Захари, тя от Бога или не, чува запечатана е духа на Антихриста. Какъв е запечатан? Кой е родния? Да, запечатан е духа на Антихриста. Да. Жалко. За семейството на Коста виждам брониран римски войник. С ризница, с шлем, с всичко. За духовете на смърт, които атакуват домовете на християните, лети един снаряд срещу към домовете на християните. Се бягат от домовете. Така, за болните деца са за съкрушение, болните от рак деца са за съкрушение на родителите си. Това е. Питат ме една, там се обаждат от Франция. Ама защо полетуват деца от рак? За да се покаят родителите. Ама нали Господ обича децата, нали благослава? Благославяй ги. Обаче ние знаем, че има Слово Божие. До 4 поколения децата ще едат бой. Родителите да се опомнят. Не може да обвиняваме Бога. Не може. Защо? Защото е писано. Всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. Онзи ден една сестра ме пита. Ама защо Бог е допуснал това и това да стане със мен? Викам, знаеш ли защо? Ами не знам. А ти вика, знаеш ли? Викам, аз знам. Е защо? Защото Бог иска да е така. Е как така? Ами Бог иска да бъде в този живот това. Ти какво роптаеш се? Искаш да бъде онова. Ами няма да бъде. Това, което иска в този живот Бог да бъде, това ще бъде. Това ще бъде, това е положение. И ние трябва да се покоряваме на това и да... Какво има да се притесняваме? Какво има да се притесняваме? Искаме да ставаме някакви велики учени ли? Какво да станем? Ама моята дъщеря трябва да стане професор. Еми ако Бог иска да не стане професор. Бог моята не иска твоята дъщеря да стане професор. Ама не, аз вярвам, че Бог иска. Ма може да не иска, защото като стане професор ще й кажат да говори неща, които не са верни и да попадне под проклятие. Твоята дъщеря вярва в Бога и утре ще й кажат да говори, да вярват децата в New Age. Казвайте. Така, за духа на Николай, който Марта гледа, една черна пантера. Много са зле там, той буйства, обаче години наред си говорим едно и също нещо. Идвайте на църква, разберете го, не мога да хода. Като го караха Николай във болницата долу на Искърни, къде, два пъти ходеше на ден при Николай. А тук са няколко спирки с 72, трябва в Сердито живеят, 3-4 спирки. Не може да дойде. А додолу могат да ходят. Не може. Не може. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Това е положение. Казвай до там. И за дрехите виждаме една бяла перони. В момента затворена беше на силата тере. Освещава. Дрехите са осветени, приемете ги с вяра.
Искам да благодаря на Бога, защото миналата събота имах инцидент, в който ми даде добра поука и практическо поучение. Благодаря му и ме защити и ме запази. Благодаря му. Антонио имаш. Добре, петте за тези теми. Едното е за внучето на това, за вашето внуче. Една птица, като се моли за детето, една птица излита, черна, и аз се виждам в чошката, държи като жаба. Тъмна птица такава, и дете. Ами, това, което детето страда е дух. И този дух носи някакво лъже пророчество. Има някакво лъжливо пророчество. Може да го е приела майката. Или лъжа нещо изказва. Жабата е символ на лъже пророчество. В книгата Прасета в хола си зачетах, някой ми е подарил тази книга. Така отворих по средата, зачетах. Отиват при един младеж, който е психично болен. И той е автора на книгата, казва, като влезнах вътре, гледам на бюрото на детето жаби, на стената бухари. Ма вика, какво е това бе? Жабата е символ на лъже пророчеството до бухалите на тъмнината. Какво правим? Ма не, бухалите са символ на мъдрост. Каква мъдрост? Бухали мъдрост. Махайте го тук. Махнаха ги, изпърнаха, помолихме детето се оправи. Има неща за изпърнане от домовете ви, обаче вие си изнатите и ниските. Също и в дома на дъщерята. Има неща, които трябва да се изпърнат. Но те казват, не, това ни трябва, ние трябва да знаем. Еми, знайте си. Така е Бойка, така е, ето зад тебе Бойка. Има за изхвърляне неща от дома ти и докато не ги изхвърлиш, няма се оправиш. Аз ти казвам, че там имат база, бесовете имат база. Бесовете имат база. Говоря на една сестра да се очисти къщата и тя вика, това няма никакво значение. Обаче след малко чува един глас. Бесове, заповядайте в тази къща. Чувате ли? В тази къща са на почет убийци, престъпници, не знам какви, антихристи. И бесовете идват, заповядат, пристигат. Очистете домовете си. И за Антонета видам сянката на две ръце, ама сянката, не ръцете, сами ни черни ръце така върват, те така, отгоре. Сянката на тия черни ръце ги виждам за нея. Изповядай греховете си, защото всеки момент може да те грабнат тия ръце и да те занесат където не трябва. Не ги крий, за какво ти са тия грехове? Изповядай ги и ще и Господ ще те освободи. И брат Петър имаше тук една бележка за... За работа ли? Не, не, имаше една бележка за... хемоглобина. Значи хемоглобина се дига с червено цвекло, ядеш като салата и нещата се оправят. Да, наистина се вдига с червено цвекло, с ряпа, с салата и с други зеленчуци и Панчо може да го потвърди, че това е така. Но, за да нема спорове, трябва да кажем и другата страна. Апостол Павел казва, каквото се продава на месарницата, купувайте и яжте без да изпитвате. Без да изпитвате, защото като изпитвате, може да ви кажат, че е пренасено на идоли и тогава не бива да ядете. Купувате месо, ядете без да се изпитвате. Но, пак ви казвам, пълнотата, защото ето има и такива, които искат да се молиме, да ни освободи Господ от лакомията и от големите тегла. И се предлагат различни диети, които предлагат да не се яде месо, да не се сирене, млеко, кашкавал, да не се ядат животински продукти, тогава ще бъдете... Нали, ще намалите килограмите, но това не е вярно. Слоновете не ядат месо, нито паржоли, нито млеко, нито кашкавал.
Да, трева и шума. И големи ли са? Еми големи са. Така че... Важното е да се научиме, дали аз знам, моя баща ми е казвал, когато ти е най-сладко, тогава се откажи. Ама не мога. Баш когато ми е най-сладко, защо да се отказвам? Защото то тогава ми е най-сладко. Обаче може, като няма и като стане така, че няма, ще може. Затова Господ иска да ни научи, да ни научи на режим. Може ли в казармата да ядете по 10 пъти? Не може. Сутрин чай с сирен. Обед едно толкова парче месо, картопи или боб или нещо друго. Вечер зелен фасул. Това мен ми беше умръзнал, този зелен фасул. Ма той па бил много полезен срещу диабета. Има ли войник такъв толкова голем? Всички стройни, спретнати, нали? Има там, където имаше и в казарма. Знаете ли кои бяха такива грамади? Готвача и той артелчик. Те двамата бяха най-големи. Понеже, нали, Николай е готвач, той няма да стане толкова голем, виждате го. Зависи си от натурата, зависи от човека. Не се притеснявайте, аз знам, че, нали, гледал съм го по филмите, кой беше той англичаните. На 90 и няколко години беше 100 кила. 100 кила. И на 90 и няколко години. За 10 кула. С пура в устата. Да. Така че не зависи от това. Важното е да сме здрави. Дали сме на 100 кила или на 50, да сме здрави. Господ да ни дава здраве. Но червоугодничеството наистина е... Сега, за безсънието, прочетах там, ми е пратил един брат. Нали това го казвам като предложение на медицината. Лимони. Половин лимон се изтисква, в него се слага половин лъжичка сода бикарбонат, пие се вечер преди лягане и човека спи спокойно. Обаче, ако няма демонично присъствие, ако има демонично присъствие, лимона няма да пропади дявол. Затова вместо лимони ви предлагам половин час молитва и тогава лягайте да спите. Брат Димитър, заповядайте.